Робърт Лъдлъм, Ерик Лустбадер, Бадер, Целта на Борн, на Джейми Ливайн, чийто редакторски опит и неизчерпаем ентусиазъм направиха тази книга още по-забавна. Пролог, Бангалор, Индия. Нощта се спусна като завеса от штъкащи насам на там насекоми, оживили се с залеза на слънцето. Шумът беше ужасен, както и вонята от немити тела, човешки екскременти, развалена храна и разлагащи се трупове. Отайката на Бангалорто се отдръпваше, ту прииждаше като мътна приливна вълна. Леонид Данилович Аркадин седеше в полутъмна стая, в която миришеше на загряла електронна апаратура. Застоял дим и изтиващи палачинки. Запали цигара с хромираната запалка и се загледа в оформящия се скелет на третата фаза. Част от непрекъснато разширяващия се електронен град, издигнал се сред бедняшките предградия, вкопчили се като болест в Бангалор. Построен през 90-те години на миналия век, сега той беше световна столица на офшорното технологично производство. Буквално всяка голяма компания в тази сфера имаше свои офиси тук, което го превръщаше в център на индустрията за технологична поддръжка, основаваща се технологии, които остаряваха на всеки 6 месеца. Злато от бетон, помисли си изумен Аркадин, беше чел история на алхимията, тъй като способността е да превръща едно нещо в друго много го бе заинтригувала. В този ранен вечерен час – Ранен за многото изнесли тук производството си компании, чието офиси постепенно изпълваха до краям предел сградите. Форето и коридорите бяха така спокойни и смълчани, както щяха да бъдат, ако се намираха в Нью Йорк в три сутринта. Работният ден на техните наемни служители беше синхронизиран с този в Съединените щати, което ги превръщаше буквално в призраци, когато се намираха пред компютрите с безжични слушалки на главите. След фиаското в Иран, когато гениално беше изиграл Маслов, той организираше операциите си от тук, далеч от онези, които искаше след време да преследва и които вече преследваха него Дмитрий Илинович Маслов и Джейсън Борн. От апартамента, в който се помещаваха офисите му, имаше чудесна гледка към правоъгълния работен обект, издълбана в земята яма, където бяха излети основите на още една очрежденска кула. Обикновено той беше осветен от ярки прожектори, за да могат екипите да работят и през нощта, но преди две седмици работата неочаквано спря и още не бе възобновена. В резултат в изкупа на хлу армията на градската измет, просеци, проститутки и банди момчета, които се опитваха да оскубят всеки минаващ по край него. От време на време, докато изпускаше дима през ноздри, чуваше едва доловимите стъпки на хората си, заели стратегически позиции и с апартамента. Но в стаята беше само с Хасан. Едър, широкоплещест, софтуерен магиосник, от когото се носеше слаба миризма на електричество и кимион. Аркадин беше довел тук него и хората му. Всичките ревностни мюсюлмани, които за сега представляваха проблем само защото местните индуси ги ненавиждаха. Мислеше да наеме група сикхи, но не можа да намери сили да им се довери. Хасан излезе безценен. Работил беше като компютърен програмист за Николай Евсен, покойния, неоплакван от никого, търговец на оръжие, чийто бизнес Аркадин бе отмъкнал под носа на Маслов. Хасан беше копирал имената на всичките му клиенти, доставчици и данните за контакти от главния компютър на Евсен, преди да изтрие напълно всичко в него. Сега Аркадин работеше по неговия списък и печелеше невъобразими купища пари от доставката на военно оборудване буквално за всеки племенен вожд, деспот или терористична организация навсякъде по земното кълбо. Хасан седеше приведен над компютъра си, като използваше за секретен софтуер, свързан с отдалечените сървъри които Аркадин беше разположил на сигурно място. Беше човек, който живее за да работи. През седмиците след преминаването на Хасан на негова страна и след смъртта на Евсем в Хартум, Аркадин никога не го беше виждал да напуска тези офиси. Хапваше лек обяд, спеше точно от 1 до 3 и половина и после отново сядаше пред компютъра. Вниманието на Аркадин беше само частично ангажирано с Хасан. Върху един шкаф наблизо лежеше лаптоп. Беше поставил в него диска от лаптопа, който един от хората му бе откраднал от Густаво Морено непосредствено преди колумбийският наркобарон да бъде застрелян в имота му в Мексико Сити. Когато се обърна към него, лицето на Аркадин се освети от призрачната синкава електронна светлина. Изглеждаше твърдо като мрамор, също като мазолите под ланите на баща му. Смачка цигарата и започна отново да преглежда файловете, в които вече многократно се беше ровил. Имаше на разположение компютърни хакери, на които плащаше, но не беше позволил на никой от тях, дори на Хасан, да се рови в този диск. Вторачи се отново в призрачния файл, който неохотно му беше показал загадъчното си лице, едва след като бе подложен на натиск от мощна антивирусна програма. Сега го виждаше, но той още беше затворен, засекретен с алгоритъм, който неговият дешифриращ софтуер все още не можеше да пробие. Макар да се опитваше вече повече от 24 часа. Лаптопът на Морено, скрит на сигурно място, беше също толкова тайнствен, колкото и този файл-призрак. Отстрани имаше куплунг, в който липсваше гнездо за USB модул. Беше прекалено голям да приеме CD карта и твърде малък за устройство, четящо пръстови отпечатъци. Очевидно беше преработен за специално предназначение. Но за какво? Какво по дяволите има все пак в този файл? Зачуди се той и откъде се е снабдил един наркобарон с непробиваем алгоритъм като този. Със сигурност не е от местния хакерски пазар в Кали или в Мексико Сити. Въпреки, че се беше замислил дълбоко, Аркадин вдигна глава, по-скоро усетил, отколкото чул звука, на остри уши, подобно на ловджийско куче, отдръпна се в тъмната част на стаята и попита. Хасан, каква е тази светлина, която се движи долу в строежа? Хасан вдигна глава. Коя сър? Има много огньове. Ето там, посочи Аркадин. Не, по-надолу, изправи се да видиш и ясно. В момента, в който Хасан се надигна и се наведе напред, дъжд от куршуми от полуавтоматично оръжие разбиха прозорците на офиса и по него, по бюрото и килима се посипаха безброй стъклени кристали. Хасан се строполи назад върху килима, едва поемайки си дъх а от устата му потече кръв. Аркадин извади диска от компютъра миг преди втора градушка от куршуми да влетят през разбитите прозорци и да се забият в отсрещната стена. Скри се зад бюрото, измъкна автомат Скорпион, модел 61 и направи на парчета компютъра, на който работеше Хасан. През това време интензивна стрелба от полуавтоматично оръжие започна да се чува от самия апартамент, в който се намираха офисите. Тътенът от застъпващите се звуци се смеси с команди на висок глас и крясъци на умиращи. Беше съвсем ясно, че не може да разчита на помощта на хората си. Обаче разпозна езика, на който бяха издавани лаконичните команди, беше руски, по-точно руски, какъвто говорят в Москва. На Аркадин му се стори, че Хасан се опитва да говори, или по-скоро да произнася някакви звуци, но това, което казваше, беше заглушавана от стрелбата. След като нападателите бяха руснаци, за Аркадин нямаше съмнение, че целта им е безценната информация на Евсен. Беше попаднал в капан между стрелбата от апартамента и тази, която идваше отвън през разбитите прозорци. Разполагаше само с няколко секунди, през които трябваше да действа. Надигна се и прибяга до мястото, където лежеше Хасан и го гледаше с трескави, кървясали очи. Помогни ми! Гласът му беше задавен от кръвта и обзелия го ужас. Разбира се, приятелю, каза любезно Аркадин. Разбира се, ако имаше късмет, враговете му може би щяха да вземат Хасан за него, което щеше да му даде ценно време да се измъкне. Но не и ако Хасан започнеше да крещи. Като напъха диска в джоба си, Аркадин притисна с обувка гърлото му, докато накрая той се изви назад, а очите му почти изкочиха от орбитите. След като трахеята беше прекършена, Хасан вече не можеше да издаде никакъв звук, Аркадин чу зад себе си шумотевица от другата страна на вратата. Знаеше, че хората му бяха готови да го защитават до смърт, но в този случай очевидно бяха заварени неподготвени, а може и да бяха много по-малобройни от нападателите. Имаше на разположение само секунди, за да действа. Подобно на всички модерни учрежденски сгради, и тук големите прозорци бяха запечатани и не можеха да се отварят, вероятно като предпазна мярка срещу опити за самоубийства, каквито ставаха от време на време. Аркадин открехна един страничен прозорец и се измъкна в шумната нощ. Шест етажа под него беше изкупът, от който щеше да се издигне новата сграда. Сред направените на бърза ръка от картон колиби и огньовете, на които се готвеше, се издигаха огромни земекопни машини, приличащи на дълговрати дракони, които дремеха в полумрака. Елегантната, супермодерна сграда нямаше пред прозорците отвън хоризонтални первази, но между тях имаше разположени вертикално декоративни колони от бетон и стомана. Аркадин увисна на една от тях точно в момента, в който вратата на офиса му беше пробита от десетки куршуми. Хората му бяха загубили героичната битка с нападателите. Започна да се спуска по колоната в падащата над Бангалор нощ, докато шест етажа, по-долу като зловонна мъгла от изкопа, се надигаха миризми на разтопено краве масло, пържени палачинки, Сок от бетел и човешки изпражнения. В този миг забеляза под себе си кръстосващи се снопове светлини. След като бяха решили, че не са могли да го застрелят в офиса, сега нападателите се бяха заели сериозно да го търсят на земята. Давайки си сметка колко е уязвим и беззащитен, докато виси като паяк, вкопчен в колоната от страни на сградата, той спря да се спуска на нивото на четвъртия етаж. Тук стъклата на прозорците бяха по-малки и по-равномерно разположени тъй като на този етаж имаше климатични, водопроводни, електрически и други подобни системи. Ритна стъклото на един прозорец свърха на обувката си, но без резултат, защото беше непробиваемо. Като се наведе още повече, ритна с крак металната рамка под стъклото. Тя хлътна, краят ти се изви, но не поддаде, затова въпреки рискованото положение, което беше заел, продължи да я блъска, докато можа да провре пръсти в процепа между метала и стената. Натисна с всичка сила и успя да отвори рамката. Озова се пред продълговата дупка, достатъчно голяма, за да напъха тялото си в нея. Захванал се с две ръце за колоната, той вмъкна краката си в дупката до хълбоците и едва тогава се пусна. За момент главата и останалата част на тялото му увиснаха в празното пространство, при това достатъчно дълго, за да може да види от това положение светлините на фенерите, които пълзяха нагоре по фасадата към него. Миг по-късно те го заслепиха. Чу силни, гърлени възгласи на руски, преди да се окопити и да се напъха в дупката. Навлезе още по-навътре в тунела, в който цареше пълен мрак, сподирен от експлозиите на забиващите се наблизо куршуми. Остана да лежи неподвижно вътре, докато си поеме дъх и се успокои. После пълзешком се запромъква през тъмния тунел с едното рамо напред. Така можа да измине разстояние от 3-4 стъпки, след което стигна до някаква преграда проточи врат и успя да различи сиво петно пред себе си, което означаваше, че отпред няма никаква преграда, а пространството неочаквано се беше стеснило. Опита се да се придвижи още малко, избутвайки се с крака, но раменете му опряха още по-плътно в стените и за това престана да прави каквото и да било, даде почивка на тялото си, докато обмисли как да се измъкне. Започна да прави поредица дихателни упражнения, като с всяко издишваше въздуха все по-бавно с усилие на волята си наложи да мисли, че тялото му е без кости и безкрайно гъвкаво, докато напълно се убеди в това. После свира мене колкото е възможно по-плътно към гърдите си така, както беше наблюдавал да го прави един акробат в цирка в Москва. Много бавно и предпазливо започна да се избутва напред с външните ръбове на подметките си. Отначало не се случи нищо, но продължи да прибира рамене, докато започна да се придвижва едва забележимо напред Измина тясното пространство и се озова от другата му страна. Скоро след това главата му се блъсна във вътрешна решетка. Присвик ръка толкова, колкото му позволяваше тясното пространство, представяйки си как ще преминат през решетката. После изведнъж я блъсна с тях с такава сила, че тя се разтвори и той се промъкна в тясно помещение, в което миришеше на горещ метал и грес. След повнимателен оглед установи, че тясната кабинка е електрическа превключвателна станция за асансьора. Когато излезе от другата и страна, се озова в Асансьорната шахта. Чувиковете на руските убийци. Кабината на Асансьора се движеше към четвъртия етаж. Хората отвън очевидно бяха уведомили тези вътре, на кой етаж беше влязал отново в сградата. Огледа се наоколо и забеляза вертикална стълба, закрепена за стената точно срещу мястото, където беше застанал. Но преди да предприеме каквото и да било, капакът на тавана на Асансьора се отвори и един от руснаците се показа отвътре. Забеляза Аркадин и насочи автомата си към него. Аркадин се дръпна навътре точно в момента, в който куршумите рикошираха в стената там, където само преди миг беше главата му. Както беше приклекнал, стреля от хълбок и изпрати дъжд от куршуми в лицето на Роснака. Таванът на асансьорната кабина почти се изравни с него. Той подскочи и се стовари отгоре. В мига, в който обувките му го докоснаха, през отворения капак нагоре последва взрив от куршуми, които за малко да го съборят, но той продължи напред направи още една широка крачка към далечния край на тавана, хвърли се в празното пространство към вертикалната стълба и моментално започна да се спуска по нея. Зад него асансьорната кабина започна да слиза надолу, но около 6 стъпки под него тя спря. Той също спря, извърна тялото си от кръста нагоре и в момента в който забеляза движение през отворения капак, изпрати три бързи от коса. После продължи да се спуска по стълбата, като вземаше по две-три стъпала наведнъж, за да не е лесна мишена за преследвачите си. От кабината откриха ответна стрелба и куршумите зачаткаха по металните стъпала на стълбата, докато той продължаваше да се спуска по нея. После изведнъж стрелбата спря. Рискува да погледне нагоре и веднага видя, че един от оцелелите руснаци беше успял да изпълзи през отворения капак на кабината и сега се спускаше по стълбата след него. Аркадин спря за миг, за да вдигне нагоре оръжието си но преди да успее да стреля, руснакът се пусна от стълбата, полетя надолу и се стовари върху него с такава сила, че за малко да откъсне ръцете му от ставите. Възползвайки се от допълнителната тежест и инерцията от падащото тяло, Аркадин замахна с всичка сила. Но в този момент руснакът изби оръжието от ръката му. Автоматът полетя надолу в шахтата, като се удреше с трясък ту в едната, ту в другата стена. В този момент асансьорът отново тръгна надолу. Роснакът стисна с една ръка Аркадин за гърлото, а с другата измъкна боен нож от ножницата. Повдигна нагоре брадичката на Аркадин, за да открие гърлото му. В момента, в който масивното, зловещо острие описа да гава въздуха, Аркадин удари с коляно противника си в слабините. Тялото на Роснака се изви като лък и външната му част бе притисната от дъното на слизащия асансьор. Въпреки че се държеше здраво за парилата на стълбата, Аркадин за малко щеше да бъде повлечен от страничната стена на кабината в мига, в който тялото на Роснака се откъсна от него. За момент увисна с главата надолу в празното пространство, но се спаси само защото се беше закрепил с глезените за едно от перилата на стълбата. Остана за малко така, докато се ориентира, а после протегна силните си ръце, хвана се за стълбата и успя отново да се изправи. После намери с крака следващото стъпало и продължи да се спуска надолу. Под него асансьорът продължи да слиза към приземния етаж, но през отворения капак на тавана не се показваше никой. След като стигна покрива на кабината, Аркадин надникна предпазливо вътре. Видя телата на двама души. Никой не беше жив. Промъкна се в кабината, взе оръжието на един от труповете и натисна бутона за сутерена. Сутеренът на сградата представляваше просторен паркинг, гараж, осветен с флуоресцентни лампи. В него обаче нямаше много коли, тъй като повечето хора, работещи в сградата, не можеха да си ги позволят. Вместо това ползваха услугите на таксиметровите служби, за да идват и да си тръгват от работа. Освен неговото БМВ, два лъскави Мерцедеса, една Тойота и една Хонда в гаража нямаше други коли. Аркадин ги огледа, всичките бяха празни. Подмина своята кола, вмъкна се в Тойотата и след няколко секунди чувъркане в електрониката успя да се справи с блокиращото устройство на стартера. Настани се зад волана, включи на скорост, прекара колата по голия бетонен пот, мина нагоре по рампата и излезе на улицата. Изпод шасито се разлетяха искри, когато Аркадин скочи иззад сградата върху покритата с груп улица. Изкупът на строежа се намираше точно пред него. Сред купчените строителни отпадъци и гигантските земекопни машини горяха толкова много огньове, че имаше опасност целият изкуп да пламне. Чу от двете си страни плътното ръмжене на мощни мотоциклети, когато двама руснаци се втурнаха на механичните си зверове срещу него, за да го притиснат като в клещи. Беше очевидно, че го чакаха от двата края на улицата, готови да му препречат пътя независимо на къде щеше да се отправи. Като натисна до дупка педала на гъста, Аркадин подкара колата напред, прекоси улицата и блъсна паянтовата ограда, която опасваше строителния обект. Предницата на Тойотата се наклони рязко надолу, когато колата се спусна почти вертикално в изкупа. Сблъсъкът с неравния терен почти уби инерцията и при приземяването, но въпреки това Аркадин подскочи на седалката, когато колата се удари в дъното, гумите и свистяха, след което зае хоризонтално положение. Отзад двата мотоциклета излетяха във въздуха и го последваха в ямата, стовариха се на дъното, отскочиха при сблъсъка и се втурнаха след него. Той се насочи директно към един от огньовете, разпръсквайки на всички страни скитниците по пътя си. Премина през пламъците и зави рязко наляво, провирайки се рисковано през тясното пространство между две огромни машини, като едва успяваше да избегне мазните буклуци по пътя, след което сви надясно към друг огън и друга група бездомници. Погледна в страничното огледало и видя, че единият от мотоциклетите продължава да се носи след него. Беше ли се отървал от другия, приближавайки пламъците, изчака до последния момент и рязко настъпи спирачките непосредствено пред тях. Хората се разбягаха кой на където види, а полузаслепеният мотоциклетист се заби в задницата на Тойотата, излетя от седалката, претърколи се през глава, стовари се върху предния капак на колата, отскочи и се смъкна на земята. В това време Аркадин вече беше излязъл навън, чу мотоциклетиста да стене, докато се опитваше да се изправи сред пръста и го изрита с все сила в главата. Тък му се канеше да влезе отново в колата, когато куршумите се забиха в калника от неговата страна. Сниши се рязко, не можеше да стигне автомата, който беше взел от убития в асансьора. Беше го оставил на седалката до шофьора. Опита се да пропълзи до вратата от към волана, но всеки опит беше спиран от куршуми, които се забиваха в тойотата. Легна на земята и се запромъква пълзешком под колата. Лепкавата остра миризма го удари с все сила в носа. След като изпълзя от другата страна, отвори задната врата на Тойотата и за малко да получи куршум в главата. Хвърли се отново на земята и се скри под колата, докато премисли какво да прави. След секунди си даде сметка, че няма друг избор, освен да изостави колата. Разбра, че противникът му иска тъкмо това и реши как да действа, за да елиминира или поне да намали това предимство на руснаците. Притвори за миг очи и според посоката, от която бяха дошли куршумите. Си представи къде би могъл да се намира руският моторист. След това се извърна на 90 градуса и се измъкна изпод Тойотата, като се залови с пръсти за предната броня. Предното стъкло беше разбито от куршуми, но тъй като бе специално обезопасено, не се разпадна на парчета, а се напука в такава сложна, подобна на паяжи на плетеница, че стана напълно непрозрачно и преследвачът му не можа да види, че се е измъкнал. Долу в ниското беше вонящата тълпа на бездомните низвергнатите и недоволните. Докато препускаше бясно на зигзаг сред блатото от хора като скелети, видя бледите им пепеляви лица. После чу сред разговорите на хинди и урду мощното боботене на двигателя на мотоциклета. Тези проклети хора се движеха като море, разделяха се, докато се провираше сред тях и Роснакът следваше тъкмо това движение като сигнал, издаван от екрана на сонар. Аркадин видя недалеч от себе си поддържаща конструкция от метални гради, закрепена към забитите дълбоко в земята бетонни основи и побягна към тях. С мощен рев, моторът се измъкна от човешкото море и се втурна след него. Но през това време той вече беше успял да изчезне сред сложната плетеница на металната конструкция. Като наближи градите, руснакът намали скоростта. От лявата му страна имаше временно издигната ограда от гофрирана ламарина, вече започнала да ръждясва от лепкавия индийски въздух, затова зави надясно и започна да обикаля отстрани металните гради. С готов за стрелба автомат Калашников се взря в мрака на бездната, в която масивните основи стърчаха като огромни кътници. Беше обиколил половината от конструкцията, когато Аркадин, който се беше проснал като леопард върху една горна града, скочи отгоре му. Тялото на Руснака се изви назад, инстинктивно стисна ръчката на гъста, мотоциклетът се втурна рязко напред и той загуби равновесие, тъкмо в мига. В който под тежеста на скочилия отгоре Аркадин предницата на мотоциклета се изправи нагоре. Под напора на ускорението машината се извъртя в страни по тях и двамата бяха отхвърлени към металните греди. Главата на Роснака се удари в една от гредите и автоматът изхвъркна от ръката му. Аркадин се опита да замахне срещу него, но видя, че парче метал се беше забило отзад в бедрото му почти до самата кост. Беше като набит на кол. С рязко движение, от което дъхът му спря, измъкна парчето от крака си. Роснакът се хвърли върху него, още докато пред очите си виждаше искри от болката и той усети парещия му дъх в дробовете си. Върху него се посипа градушка от удари в главата, в ребрата и в градната кост, преди да успее да замахне с парчето метал и да го забие право в сърцето на нападателя. Роснакът зяпна от изненада и погледна с недоумяващ поглед Аркадин Мик, преди да обели очи и да рухне на пропитата с кръв земя. Аркадин се обърна. И се отправи към рампата, по която се излизаше на улицата, но се почувства като парализиран. Краката му се бяха вдървили и почти отказваха да се подчинят на командите на мозъка, в който като че ли все повече нахлуваше някаква матилка. Усети, че му става студено и че не може да фокусира погледа си. Опита се да си поеме дъх, не можа и падна. Навсякъде около него, като че ли горяха огньове, сякаш целият град гореше, а нощното небе беше станало кърваво червено и пулсираше с ритъма на изнемогващото му сърце. Видя очите на тези, които беше убил, червени като на плъхове, да се скупчват около него. Не искам да споделям мрака с вас, помисли си той. Почувствал, че ще изгуби съзнание. И може би тък му тази мисъл го накара да спре, да поеме на няколко пъти дълбоко въздух, а после в този момент на отпускане или на слабост, колкото и да е невероятно да приеме вода от скупчилите се около него. Сега видя, че те не бяха познатите му мъртви, а не познати живи. Може да бяха мръсни и парцаливи, но разбираха, когато видят, че някой е сломен, и това изваждаше на преден план в родение и малтруизъм. Вместо да го ошушкат до кости, като ято лешояди, те го бяха приели в сърцата си. Точно низвергнатите, които най-малко могат да си позволят да се откажат от нещо, искат повече да споделят онова, което имат, а не милионерите, обитаващи високите кули в другия край на града. Тази мисъл мина през главата на Аркадин, когато прие водата от тях и в замяна им се отплати с пачка рупии, която измъкна от джоба си. Малко след това се почувства достатъчно силен, за да се обади по телефона в местната болница. После откъсна единия ръкав на ризата си и го завърза около крака, за да спре кръвта от бедрото. Около него се бяха събрали група момчета, избягали от къщи или деца, чието родители са били убити в някои от религиозните схватки, които избухваха от време на време из предградията, като вихрушки, изпълнени с омраза и кръв. Те го наблюдаваха като герой от видеоигра, сякаш не беше съвсем истински. Страхуваха се от него, но същевременно бяха привлечени като мушици от пламък. Той ги повика с ръка и те се втурнаха напред, подобни на краката на гигантско насекомо. Между тях беше мотоциклетът на Руснака и той видя, че стоят плътно около машината, готови да я защитават. Няма да ви отнема мотора, той си е ваш, каза Аркадин на хинди. Помогнете ми да изляза на улицата. В това време звукът от приближаващите сирени премина във вой и подкрепен от бездомните момчета. Той успя да се измъкне, куцайки от изкупа и да се остави в ръцете на медицинския екип, който го натовари в линейката. Положиха го да легне и един от медиците му провери пулса и преслуша сърцето му, докато другият започна да оглежда раната. Десет минути по-късно го вкараха на сгаваема носилка в спешното отделение, а след това беше прехвърлен да легне по очи върху едно от леглата. Студеният въздух го извади като чили от треска. Наблюдаваше влизащите и излизащите от спешното отделение, докато подейства инжектираната местна опойка. После един хирург си измира ръцете с дезинфектиращ гел от прибор, прикрепен към колона, надяна хирургически ръкавици и се зае с почистването, дезинфектирането и зашиването на раната. Процедурата даде време на Аркадин да се замисли за нападението. Знаеше, че е поръчено от Дмитрий Илинович Маслов. Той беше главатар на московската казанска мафия, известна на местните като групировката. Някога Маслов беше негов работодател, на когото Аркадин бе отнел бизнеса с незаконна търговия с уражие. Този бизнес беше изключително важен за Маслов, защото Кремъл се беше заел сериозно да се справи с групировката, като бавно, но неотклонно лишаваше фамилиите в нея от тяхната властова база, която бяха започнали да изграждат от началото на гласността. Но през годините Дмитрий Маслов се беше оказал по-различен от главатарите на другите групировки. Всичките или губеха влиянието си, или вече бяха в затвора. Маслов успяваше да просперира дори и в тези трудни времена, защото все още имаше политическо влияние, за да се съпротивява на властите, или поне да ги държи на разстояние. Беше опасен човек. И още по-опасен противник. Да, помисли си сега Аркадин, докато хирургът срязваше хирургическите конци. Няма съмнение, че заповедта за нападението е на маслов, но той не го е планирал, беше много заед с нападащите го от всички страни политически противници, а освен това от дълго време не бе на улицата и беше загубил онези умения, които само тя можеше да му даде. На кого ли бе поверил тази работа? В този момент, като че ли по Божия воля, той получи отговора. Там, застанал в тъмната част на спешното отделение, незабележим и не представляващ интерес за бързащия насам на там персонал и за стенещите пациенти, стоеше Вячеслав Германович Озеров, новият заместник на Маслов. Отношенията между Аркадин и Озеров имаха дълга, пълна с взаимно желание за мъст история, която водеше началото си още от родния град на Аркадин Нижни Тагил. Между тях нямаше нищо друго, освен омраза и злоба. В памета му бяха все още съвсем живи спомените от последната им среща. Много неприятен инцидент в планините на северен Азербайджан, където той обучаваше за Маслов една ударна група и същевременно кроеше планове, как да го изиграе. Тогава извика Озеров навън и го направи почти на пихтия от бой, един от дългата поредица насилствени отговори на зверствата, извършени от Озеров преди много години в родния град на Аркадин. Разбира се, че Озеров беше идеалният човек. Да планира нападението, което Аркадин беше сигурен. Включваше собствената му смърт, независимо дали Маслов я е поръчал или не. Озеров, който стоеше в сянката, с кръстени на гърдите ръце, като че ли не гледаше на никъде, но всъщност наблюдаваше Аркадин така съсредоточено, както ястреб дебне, жертвата си. Лицето му беше покрито с петна и белези, преки доказателства за убийства, улични свади и почти смъртоносни схватки а аглите на тънките му устни бяха извити нагоре в познатата омразна усмивка, едновременно снисходителна и противна. Аркадин беше възпрепятстван от панталоните си. Бяха смъкнати около глезените му, защото беше неловко да му ги свалят напълно. Разбира се, не чувстваше болка, но не знаеше как опойката, която му бяха сложили, ще се отрази на способността му да бяга бързо. Това е, чу той да казва хирургът. Пазете раната от намокрене най-малко една седмица. Предписвам ви антибиотик и болко успокояващо. На излизане можете да ги купите от аптеката. Имате късмет, че раната беше чиста и пристигнахте тук, преди да успее да се инфектира. После хирургът се засмя. Е, известно време няма да можете да участвате в състезания по маратон. Една сестра сложи хирургическа превръзка върху раната и я закрепи с пластир. В продължение на около час не би трябвало да чувствате нищо, рече тя. Но гледайте преди това да вземете и от двете предписани лекарства. Озеров свали ръцете си от гърдите и се отдръпна от стената. Все още продължаваше да не гледа директно към Аркадин, но дясната му ръка беше в джоба на панталоните. Аркадин нямаше представа какво оръжие носи, но не смяташе да чака, за да разбере. Помоли сестрата да му помогне да си намъкне панталоните. Когато закопча колана и седна в леглото, тя се обърна с намерение да се отдалечи. Тялото на Озаров видимо се напрегна. Когато Аркадин се смъкна от леглото и се изправи на крака прошепна в ухото на сестрата. Аз съм полицай под прикритие. Този човек там е изпратен от престъпници да ме убие. Когато сестрата го погледна с широко отворени очи, той добави. Само правете каквото ви казвам и всичко ще бъде наред. Като я държеше между себе си и Озеров, Аркадин зави надясно. Тя повтаряше всяка негова стъпка. Отклонявате се от изхода. Прошепна му сестрата. Аркадин продължи да върви, наближавайки колоната, където хирургът си дезинфектира ръцете от окачение на нея прибор. Усещаше как сестрата започна да става все по-нервна. Моля ви, прошепна тя, нека да повикам охраната. Бяха застанали до колоната. Добре, рече той, и я блъсна така силно, че тя връхлетя върху една количка. От сблъсъка с нея друга сестра и доктор за малко да паднат на пода. В настъпилата суматоха Аркадин видя, че в коридора се показа човек от охраната. А Озаров върви към него с страховито тънка кама в ръка. Аркадин сграбчи прибора с дезинфектанта и го изкубна от скобите. Замахна силно и го стовари върху главата на охранителя, който, падайки, се подхлъзна върху линолеума на пода. С прибора под мишница Аркадин прекрачи проснатото тяло на охранителя и побягна по коридора. Озеров веднага го последва, скасявайки с всяка крачка разстоянието помежду им. Аркадин си даде сметка, че съзнателно забавя ход опасявайки се да не разкъса шевовете на раната. Отвратен от себе си, той се провря с рамото напред между две стажантки и хукна колкото може по-бързо. Коридорът пред него беше свободен. Бръкна в джоба си за запалката и я штракна. После на помпа дезинфектант от прибора. Чуваше стъпките на Озеров зад себе си и почти си представи как диша очестено. Внезапно се обърна рязко, Поднесе пламъка на запалката към лесно запалимия дезинфектант и хвърли прибора срещу приближаващия се преследвач. После се обърна и побягна, но експлозията го застигна и го хвърли на няколко метра нататък по коридора. Прозвуча противопожарна аларма, която се смеси с какофонията от викове, писъци, трополене на тичащи крака, клатушкащи се тела и пламъци. Изправи се на крака и отново побягна. Но като зави тъгала, спря да тича и продължи да върви. Двама охранители и група по-възрастни доктори се втурнаха покрай него и за малко да го съборят. От крака му започна да капе гореща кръв. Всичко, което виждаше наоколо, беше кристално ясно, пулсиращо от живот. Задържа вратата, отворена за една жена на инвалидна количка, която държеше бебето си в ръце. Тя му благодари и той се засмя, така силно, че жената също се засмя. В този момент група полица и мрачни лица профучаха покрай него през вратата, която той все още държеше отворена. Първа част. Едно. Да, каза Супариота. Това е пръстенът, който бащата на Холи Мари Моро и е дал. Този пръстен ли? Джейсън Борн го вдигна пред очите си. Беше най-обикновена златна халка с някакви букви, гравирани от вътрешната страна. Не си го спомням. Не си спомняш много неща от миналото си, рече Супаруита. Включително и Холи Мари Моро. Борн и Супаруита седяха по турски на пода в къщата на балийския шаман, дълбоко в джунглата на Карагасем в югозападната част на Бали. Борн се беше върнал на острова, за да залови Ноа Перлис, шпионина, убил Холи преди години. Беше измъкнал пръстена от ръката на Перлис, след като го беше убил на по-малко от 5 мили от това място. Майката и бащата на Холи Мари пристигнаха тук от Марокко, когато тя беше на 5 години, каза Супаруита. Приличаха на беженци. От какво бягаха? Трудно е да се каже със сигурност. Ако историите за тях са верни, бяха избрали едно чудесно място, където да се скрият от религиозно преследване. Официално супаруита беше известен като манко, което означаваше едновременно свещеник и шаман, но и нещо повече. Невъзможно да се изрази с западни термини. Имаха нужда от защита. Защита ли? Борн се намръщи. От какво? Супаруита беше красив мъж на неопределена възраст. Кожата му беше тъмно кафява а усмивката широка и обезоръжаваща, разкриваща два реда бели, равни зъби. Беше едър забалиец и излъчваше някаква неземна сила, която очароваше Борн. Домът му от духовно обежище, заобиколено от градина с буйна растителност, през която тук, там успяваха да проникнат слънчевите лъчи и от високи, измазани с хоросан стени, се намираше в най-сенчестата част и затова вътре беше прохладно дори и по обед. Подът беше от отъпка на пръст Покрит с рогоска отагава. Тук, там по пода и по стените се подаваха като живи странни неща с неясно предназначение гърнета с билки, снопове, корени, букети от изсушени цветя с формата на ветрило. Сенките, които изпълваха до краен на предела като че ли непрекъснато бяха в движение и сякаш бяха от течност, а не от въздух. От чичото на Холи Мари, отговори супаруита. Първоначално те са взели пръстена от него. Разбрала е, че са го откраднали. Помислил, че го е загубил. Супаруита вдигна рязко глава. Отвън има хора. Борн кимна. Ще се справим с тях след малко. Не те ли е страх, че могат да нахлуят вътре с извадени пистолети? Няма да се покажат, докато не изляза от тук. Искат мен, а не теб. Борн докосна пръстена с показалеца си. Продължавай. Супаруита наведе глава. Те се криеха от чичото на Холи. Той се беше зарекал да я върне обратно в семейния имот в високите Атласки планини. Били са бербери, така ли? Ами да. Моро означава мава. Борн се замисли. Защо чичото на Холи е искал да я върне в Марокко? Но Аперлис е последният, у когото е бил пръстенът, което означава, че ще да е убил Моли, за да го вземе. Борн погледна пръстена в Влантаси. си. Защо го е искал? Какво толкова важно има в една годежна халка? Това е част от историята, която ти се опитваше да разгадаеш, рече Супаруита. Това беше преди време. Сега не знам откъде да започна. Перлис имаше апартаменти в много градове каза Супаруита. Но базата му беше в Лондон. Холи отиде тъкмо там, когато беше в чужбина през 18-те месеца, преди да се завърне в Бали. Перлис трябва да я е последвал тук, за да я убие и да вземе пръстена. Откъде знаеш всичко това? Попита Борн. Върху лицето на Супаруита се появи хилядаватовата му усмивка. Изведнъж за прилича на духа, извикан от Аладин. Знам защото ти ми каза, рече той. Сорая Мур забеляза различията между старото централно разузнавателно управление под ръководството на покойната Вероника Харт и новото ЦРУ е Прима. Ерел Данзигер още щом влезе в централата в Вашингтон, окръг Колумбия. Първото беше, че мерките за сигурност бяха засилени до такава степен, че преминаването през различните пропускателни пунктове приличаше на проникване в средновековна крепост. Освен това не й беше познат нито един от охраната, която беше в момента на пост. Всички лица имаха онзи твърд, изцъклен поглед, Какъвто само американските военни можеха да накарат да придобие някое човешко същество. Не беше изненадана от това. В края на Крайщата, преди да бъде назначен от президента за директор на ЦРУ, Ерал Данзигер беше директор на електронното разузнаване в Агенцията за национална сигурност, АНС. Имаше дълга и забележителна кариера във въоръжените сили, а после и в Министерството на отбраната. Имаше също дълга и забележителна кариера на безочлив кучи син. Не. Това, което я изненада, беше бързината, с която новият директор беше настанил своите хора зад официално неприкосновените стени на ЦРУ. От времето, когато се наричаше управление на стратегическите служби през Втората световна война, агенцията беше напълно самостоятелна, изцяло освободена от намесата, както на Пентагона, така и на неговото разузнаване Анс. Сега, благодарение на засиленото влияние на министъра на отбраната Бът Холидей, ЦРУ беше обединено с Анс, Неговата уникална ДНК беше разводнена. Негов директор вече беше Ма, Ерал Данзигер, а той беше творение на министъра на отбраната Холидей. Сорая, директор на Тифон, антитерористична агенция под егидата на ЦРУ, в която работеха мюсюлмани, се замисли за промените, въведени от Данзигер през няколкото седмици, докато тя беше в Кайро. Почувства се късметлийка, че Тифон беше полунезависима. Тя бе пряко подчинена на директора на ЦРУ и подминаваше шефовете на различните дирекции наполовина арабка, познаваше всичките си хора, които в повечето случаи беше подбирала лично. Те бяха готови да я последват и фада, ако им кажеше. Но какво щеше да стане с нейните приятели и колеги в самото ЦРУ? Щяха ли да останат или щяха да си отидат? Слезе от асансьора на етажа, на който беше кабинетът на директора, облян в призрачната зелена светлина, която се процеждаше през специалните непробиваеми от куршуми и бомби стъкла и застана пред млад мъж, слаб като тръстика, с томанен поглед и късо подстригана коса като морски пехотинец. Той седеше зад бюро и ровеше изкупчи на документи. На табелката върху бюрото му пишеше Лейтенантра, Саймънс Рид. Добър ден, аз съм Сорая Мур, каза тя. Имам среща с директора. Лейтенантра, Саймънс Рид я е погледна с неутрален поглед, в който обаче като че ли се долавяше едва забележимо презрение. Беше в син костюм, Безупречна бяла риза и вратовръзка на червени и сини райета. Без да погледне компютъра си, той каза: Имали сте насрочена среща с директор Данзигер? Това беше преди 15 дни. Да, знам, рече тя. Изпълнявах оперативна задача по отстраняване на пропуските в една мисия в Северен Иран, която трябваше да. От зеленикавата светлина лицето на Рид изглеждаше издължено с по-остри черти и заплашително, почти като оръжие. Не сте се подчинили напряка заповед на директор Данзигер. Новият директор на ЦРУ току-що беше назначен. Отвърна тя. Нямаше как да знам, че... Но директор Данзигер знае всичко, което му е нужно да знае за вас, госпожице Мур. Сорая настръхна. Какво по дяволите означава това? И, за ваше сведение, обращението е директор Мур. Нищо чудно, че не сте в течение, госпожице Мур, каза равнодушно Рит. Вие сте уволнена. Какво? Сигурно се шегувате. Аз не мога. Сорая се почувства така сякаш беше всмукана от на яма, току-що появила се под краката й. Искам да видя директора. Лицето на Рид стана още по-сурово. От този момент разрешителното ви за достъп е анулирано. Моля, предайте служебната си значка, кредитните карти на агенцията и мобилния си телефон. Сорая се наведе напред и опря умруци в елегантното бюро. Кой, по дяволите, сте вие, за да ми казвате каквото и да било? Аз съм гласът на директор Данзигер. Не вярвам на нито една ваша дума. Картите ви са невалидни. Няма къде да отидете, освен навън. Тя се отдръпна назад. Кажете на директора, че ще бъда в кабинета си, когато реши, че има време да му докладвам. Раточка, Саймънс Рид протегна ръка към нещо до бюрото си, вдигна малка картона на котия, без капак, и я плъзна по плота към нея. Сорая погледна вътре и едва не се задави. Там акуратно подредени бяха всичките и лични вещи, които беше държала в кабинета си. Мога само да повторя това, което ти сам ми каза. Супаруита се изправи, аз с него и Борн. Значи дори тогава съм се интересувал от Ноа Перлис. Не го каза като въпрос, и балийският шаман не го прие като такъв. Но защо? И каква е била връзката му с Холимари Моро? Каквато и да е истината за това, рече супаруита. Изглежда, вероятно да са се срещали в Лондон. А какво ще кажеш за странния надпис от вътрешната страна на пръстена? Преди време ти ми го показа с надеждата, че бих могъл да помогна. Нямам представа какво означава. Не е на никой от съвременните езици, рече Борн, който продължаваше да се рови в памета си за повече подробности. Супаруите пристъпи към него и сниши глас почти до шепот. Въпреки това думите му стигнаха до съзнанието на Борн като ожилване от оса. Както казах, ти си роден през декември, месецът на Сива, той произнесе името на Бога Шива така, както го произнасят всички балици. Освен това си роден в деня на Сива, последния ден от месеца което означава едновременно край и начало. Разбираш ли, предопределен си да умреш и да се родиш отново. Вече го сторих преди 8 месеца, когато Аркадин стреля в мен. Супаруита мрачно кимна. Ако не ти бях дал извлек от възкресяваща лилия, беше много вероятно да умреш от онази рана. Ти ме спаси, рече Борн. Защо? Супаруита отново го възнагради с една от хиляда ватуите си усмивки. Ти и аз сме свързани. Той свира мене. Кой би могъл да каже как и защо Борн, който трябваше да се насочи към по-практически въпроси, каза «Отвън има двама. Проверих, преди да вляза. И въпреки това ги доведе тук. Сега беше ред на Борн да се усмихне. Сниши още повече глас. Всичко е част от плана, приятелю. Супаруита вдигна ръка. Преди да изпълниш плана си, има нещо, което трябва да знаеш и нещо, на което трябва да те науча. Направи доста дълга пауза, за да може Борн да се запита какво има предвид. Той познаваше Шамана достатъчно добре и разбираше, когато предстои да обсъждат нещо сериозно. Беше виждал това изражение малко преди супароита да му даде отварата от възкресяваща лилия в същата тази стая преди няколко месеца. Чуй ме, сега шаманът не се усмихваше. До една година ти ще умреш. Ще трябва да умреш, за да спасиш тези около теб, всички, които обичаш и за които те е грижа. Въпреки цялата подготовка и умението да запазва самообладание, Борн усети как през тялото му премина студена вълна. Едно е да се излагаш на риск, отново и отново да се надлъгваш със смъртта, често пъти на косъм от нея, а съвсем друго да ти кажат без заобикалки, че имаш по-малко от година да живееш. От друга страна, той можеше да предпочете да се изсмее. В края на краищата беше западняк. А в света имаше толкова много вярвания, че можеше лесно да се пренебрегнат 99% от тях. Въпреки това, докато се вглеждаше в очите на Супаруита, виждаше в тях истината. И преди необикновените способности на шамана му бяха помагали да види бъдещето, или поне своето бъдеще. Ти и аз сме свързани, веднъж вече беше спасил живота на Борн, и сега би било глупаво да се съмнява в него. Знаеш ли как ще стане и кога? Супаруита поклати глава. Нещата не стават така. Моите мигновени прозрения в бъдещето са като пробуждане от сън, изпълнени с цветове и знамения, но в тях няма образи, подробности и яснота. Веднъж ми каза, че сива ще бди над мен. Вярно, усмивката се върна на лицето на супаруита и той въведе Борн в друга стая, пълна с сенки и миризма на тамян. Следващите няколко часа ще бъдат показателни за помощта му. Валери Заполски, личната секретарка на Рори Дол, Донесе собственоръчно съобщението на директора на ЦРУ, защото, както каза, шефът и не е искал да повери новината на една компютърна система, дори толкова добре защитена от проникване на хакери като тази на ЦРУ. Защо Дол сам не донесе това? Попита на мръщен Данзигер, без да вдигне очи от бюрото, директорът на операциите е заед с друга работа. Каза Валери. Временно. Тя беше дребна, мургава жена с леко присвити очи. На Данзигер не му хареса, че Дол беше изпратил нея. Джейсън Борн жив. Какво по дяволите? Той подскочи от стола така, сякаш го беше ударил електрически ток. Хвърли бегал поглед на съобщението, което беше кратко и без подробности, и лицето му почервеня, а главата му започна да трепери. Тогава Валери направи фатална грешка, опитвайки се да прояви загриженост. Мога ли да направя нещо за вас, господин директор? Да направиш? Той я е погледна така, като че ли току-що беше излязал от вцепанени. Да, разбира се. Ето какво, Кажи ми, че това е шега, не лоша е шега от страна на Рори Дол. Защото ако не е, аз съвсем сигурно ще те изритам от управлението. Това е всичко, Вал, каза появилият се на вратата зад нея Рори Дол. Върни се в офиса. Облегчението по лицето и само от части намали вината му, че я беше изпратил на предната линия. Дявол да го вземе, извика Данзигер. Кълна се, че ще я уволня. Дол пристъпи в кабинета и застана пред бюрото на Данзигер. Ако го сторите, Стю Голд ще ви налети като муха на лайно. Голд ли? Кой по дяволите е Стю Голд? И откъде на къде би трябвало да ми пука от него? Той е адвокатът на ЦРУ. Ще изритам навън и неговия задник. Невъзможно е, сър. Фирмата му има железен договор с ЦРУ и той е единственият с разрешително за достъп нагоре чак до. Директорът на ЦРУ махна заплашително с ръка. Смяташ, че не мога да намеря основателна причина, за да я разкарам. Той штракна с пръсти. Как е името? За полски. Валери А. За полски. Ето, това е. Руски не ли е? Искам да бъде подложена отново на най-щателно проучване и ако трябва, да се провери дори какъв лак използва за ногтите на краката, разбрали, дол дипломатично кимна. Беше строен мъж с руса коса, която така подсилваше блясъка на изкрящите му очи, че те приличаха на два пламъка. Напълно сър и Бог да ти е на помощ, ако бъде открито някакво петънце, колкото и малко да е, или дори някаква въпросителна в доклада за нея. След неодавнашното напускане на Питър Маркс, директорът беше в отвратително настроение. Още не беше назначен нов директор на операциите. Маркс беше шеф надол, и той знаеше, че ако успее да докаже лоялността си пред Данзигер, би имал добри шансове за поста му. Стиснал зъби в безмълвен гняв, той промени темата. Трябва да поговорим за новото сведение. Това не е някаква архивна снимка, нали? Не е шега, така ли? ще ми се да беше. Дол поклати глава. Обаче не е сър. Джейсън Борн е бил фотографиран, когато е подал молба за временна виза на летище Денпасар в Бали, Индонезия. Дяволите да го вземат. Знам къде е Бали, Дол. Просто съм изчерпателен, сър. Съгласно инструкциите, които ни дадохте в първия ви работен ден тук. Макар все още да беше гневен, директорът не каза нищо. Взе доклада и прикрепената към него черно-бяла снимка на Борн в юмрука си. В железния си юмрук, както обичаше да го нарича. Както може да видите от електронния надпис в долния десен ъгъл, снимката е направена преди 3 дни в 2.29 минути след обед местно време. На нашия отдел за електронно разузнаване беше нужно толкова време, за да се увери, че няма грешка или засичане при предаването й. Данзигер пое дълбоко въздух. Той беше мъртъв. Предполагаше се, че Борн е мъртъв. Бях сигурен, че сме се отървали от него завинаги. Смачка снимката и я хвърли в кошчето. Прикрепено към машинката за унищожаване на документи. Още ли е там? Предполагам, че знаете поне това. Да, сър. Дол кимна. В момента е в Бали. Държите го под наблюдение, нали? 24 часа в денонощието. Не може да мръдне, без да знаем за това. Данзигер се замисли за момент, а после каза: Кой е нашия човек за мокри поръчки в Индонезия? Дол беше подготвен за този въпрос. Кован, обаче, ако мога да отбележа, сър. В последния си писмен доклад от Кайрос Рая Мур твърдеше, че Борн е изиграл важна роля при предотвратяването на провала в Северен Иран, който разруши Блек Ривър. Почти толкова опасна, колкото репутацията му на измамник, е и способността на Борн да. Как да го кажа, да влияе напълно необяснимо на жените. Мур със сигурност е една от тях и затова беше уволнена. Директорът на ЦРУ е кимна. Задействайте Кован, господин Дол. Мога да го направя, сър но ще му отнеме известно време да. Кой е по-близо? Попита нетърпеливо Данзигер. Долу погледна бележките си. Имаме екип в Джакарта. До един час мога да ги натоваря на военен хеликоптер. Действай и използвай кован като подкрепление, заповяда директорът. Наредете им да докарат Борн. Искам да го подложа на подробен разпит. Искам да проникна в мозъка му, да разбера тайните му, да узная как успява да ни се измъква, как при всички случаи успява да излъже смъртта. Очите на Данзигер злобно проблеснаха. Когато свършим с него, ще му пуснем един куршум в главата и ще кажем, че руснаците са го убили. Две. Дългата нощ в Бангалор беше към края си. Изпълнена с вонята на открити канали, болести и човешка пот, наситена с ужас, безсилен гняв, неосъществени желания и отчаяние. Бледата зора не направи нищо, за да върне цвета на града. След като откри един лекарски кабинет, Аркадин проникна с взлом вътре и взе това, което му беше нужно – хирургически материали, йод, стерилен памук, бинтове и антибиотици вместо онези, с които не можа да се снабди в болницата. Докато вървеше с широки крачки през душните улици, разбираше, че трябва да спре кървенето на раната на бедрото. Не застрашаваше живота му, но беше дълбока и той не искаше да губи повече кръв. Още по-належащо бе да се скрие някъде, където да спре часовника, който Озеров беше нагласил да тиктака. Нуждаеше се от място за почивка, където да анализира положението, в което се намираше. Наруга се, че беше допуснал да бъде спипан неподготвен от врага, но същевременно си даваше добре сметка, че следващата му стъпка ще бъде от изключително значение. Провалът можеше лесно да се превърне в катастрофа със смъртоносни последици. След пробива в местната му охрана, вече не можеше да се довери на никой от обичайните си контакти в Бангалор, а това му оставяше само един избор мястото, където упражняваше пълен контрол. Докато вървеше, набра един засекретен телефонен номер, който му даде достъп до поредица от секретни номера, и се обади на Стефан, Лука, Павел, Алик, а също и на Исмаил Бей. Формалният лидер на източното братство, което той контролираше. Атакувани сме от Маслов, Озаров и цялата Казанска е, каза той кратко и без предисловие на всеки от тях. От този момент сме в състояние на война. Беше ги обучил добре. Никой не зададе излишни въпроси, само потвърждаваха с кратки отговори, че са приели за повета. След това затваряха, за да започнат приготовленията. Аркадин ги беше инструктирал още преди месеци. Всеки командир имаше да изпълнява определена роля, всеки активираше своята част от плана, който буквално обхващаше цялото земно кълбо. Маслов искаше война и щеше да получи тъкмо това, а не само един фронт. Аркадин поклати глава и се засмя с дрезгав глас. Този момент все някога щеше да настъпи. Беше неизбежен, като следващото вдишване. Сега, след като за него това беше факт, почувства истинско облегчение. Вече нямаше да се налага да се усмихва през стиснати зъби да се преструва на приятел там, където имаше само жестока враждебност. Ти си мъртвец, Дмитрий Илинович, каза си Аркадин. Просто още не го знаеш. Небето едва едва порозовя, а той беше почти до дома на чая. Беше време за трудното обаждане. Набра деветцифрения номер. В другия край на руски отговори плътен, равен мъжки глас. Федерално управление за борба с наркотиците. Придобилата вече мрачна слава в себ 2 под ръководството на Виктор Черкезов беше станала най-могъщата федерална агенция в Руската държава, надминавайки дори самата в ССБ, приемник на КГБ. Полковник Карпов, ако обичате, рече Аркадин, сега е 4 сутринта. Полковник Карпов не е на разположение, каза човекът с глас, наподобяващ този на жив мъртвец от филм на Джордж Ромеро Звезда. Звезда Джордж Ромеро. Американски режисьор и сценарист от канадски происход, известен с филми на ужасите, е считан за баща на понятието зомби. Бел Прев. Аз също, отвърна Аркадин с два доловим сарказъм, но намирам време да говоря с него. И кой сте вие, каза равнодушният глас в ухото му. Името ми е Аркадин, Леонид Данилович Аркадин. Иди и намери началника си. За миг човекът в другия край, като чили за и дъх, а после каза: Изчакайте на телефона. 60 секунди, рече Аркадин, Погледна часовника си и започна да брои. Не повече. 58 секунди по-късно след няколко штраквания, един плътен дрезга в глас. Каза: Полковник Карпов на телефона. Борис Илич, с вас почти сме се срещали много пъти през годините. Означава ли това, че бих могъл да зачеркна това почти? Откъде да знам, че говоря с Леонид Данилович Аркадин? Дмитрий Маслов продължава да ви създава ядове, нали така. Когато Карпов не отговори, Аркадин продължи. Полковник, кой друг може да ви поднесе казанская на сребърен поднос. Карпов рязко се засмя. Истинският аркадин никога не би предал ментора си. Който и да сте, само си губите времето. Довиждане. Аркадин му каза един адрес: скрит в индустриалните околности на Москва. За момент Карпов не каза нищо, но Аркадин, който слушаше внимателно, чу как дишането му стана по-очестено. Всичко зависеше от този разговор от това дали Карпов щеше да му повярва, че той наистина е Леонид Данилович Аркадин и че казва истината. И какво трябва да правя с този адрес? Рече след известна пауза полковникът. Това е един склад. Отвън изглежда точно като стотиците други наоколо. Отвътре също. Започвате да ми досаждате, господин, който и да сте. Третата врата вляво близо до дъното ще ви отведе в мъжка туалетна. Идете по край писуарите до последната кабина от дясната страна, която не е туалетна, а само врата за задната стена. Последва само миг колебание, след което Карпов каза «И после, влезте вътре направо, въоръжен до зъби, речеркадин. Искате да кажете, че трябва да взема един взвод. Не, идете сам. Освен това, не казвайте на никого, къде отивате. Кажете им, че отивате на заболекар или на следобедно чукане, изобщо нещо, на което другарите ви ще повярват. Последва нова пауза, този път пълна с заплаха. Коя е картицата в офиса ми?» Ех, Борис Данилович, не бъдете толкова неблагодарен. Нали не искате да развалите забавлението ми? И то след подаръка, който току-що ви направих. Аркадин пое дълбоко въздух. След като разбра, че полковникът беше налапал страфта, реши, че е настъпил подходящият момент да забие дълбоко куката. Обаче, ако бях на ваше място, не бих използвал единствено число. Картици е по-подходящо. Какво? А сега ме чуйте. По-добре ще е да действате, полковник, или обектите ви ще се уметат. Той се засмя. Ето телефонния ми номер. Знам, че го нямате в списъка си. Обадете ми се, когато се върнете. И тогава ще разговаряме за имена и по всяка вероятност за много, много други неща. Той прекъсна връзката, преди Карпов да може да каже и дума. Към края на работния ден Дилия Трейн стоеше при бюрото си и гледаше триизмерен компютърен модел на дяволски хитроумно измислено взривно устройство, като се опитваше да намери начин да го обезвреди преди часовниковият механизъм да спре да отброява секундите. Дълбоко в бомбата щеше да прозвучи сигнален звънец в момента, в който тя се провалеше, т.е. ако прекъснеше не тази жица, която трябва с виртуалния прекъсвач, или го придвижеше погрешно. Самата тя беше създала софтуерната програма на виртуалната бомба, но това не означаваше, че разполага с безкрайно много време, за да измисли как да я обезвреди. Дилия беше обикновена на вид жена в средата на 30-те, с бледи очи късо подстригана коса и кожа, чувствително повлияна от гените на колумбийската и майка. Въпреки, че беше сравнително млада и с доста чепат характер, тя бе един от най-ценените експерти по експлозиви в Центъра за експлозивите и оръжията. Адв беше също най-добрата приятелка на Сорая Мур и когато един от охраната се обади от пропуска, за да каже, че Сорая е в лаето, го помоли да я изпрати право при нея. Двете жени се бяха запознали в процеса на работата. Всяка беше забелязала и оценила от другата нейния прям и независим характер. Качества, които толкова трудно могат да бъдат открити в херметически запечатания от Белтуей Обществен сектор звезда. Тъй като се бяха запознали при една от секретните мисии на Сорая, не беше нужно да крият една от друга каква е работата им и какво означава тя за тях, главният убиец за отношенията между хората в Вашингтон. Освен това и двете си даваха сметка, че за добро или лошо целият им живот е зависим от работата, че не стават за нищо друго, освен да работят, че не могат да разговарят за това и онова с цивилни, което до някъде оправдаваше тяхното съществуване, независимостта им като жени и това, че са важни, въпреки предразсъдъците, свързани с пола, които съществуваха тук както и навсякъде другаде във Вашингтон. Заедно те всекидневно се бореха с вашингтонската върхушка като две амазонки. Звезда става дума за околовръсна магистрала около столицата Вашингтон и прилежащите към нея предградия Мериленд и Вирджиния. Бел Прев. Дилия се съсредоточи отново върху модела, който за нея беше нещо като един цял свят в миниатюра. След секунди беше погълната изцяло от проблема и изобщо не се замисли повече какво прави тук приятелката и по това време на деня. Когато над работното и бюро, Падна сянка, тя се вгледа в лицето на Сорая и веднага разбра, че се е случило нещо ужасно. За Бога се дни, преди да си паднала на земята. Каза тя и придърпа един свободен стол. Какво по дяволите се е случило? Някой умрял ли е? Само работата ми. Дилия я погледна изпитателно. Не разбирам. Бях изхвърлена на буклука, уволнена, извадена от играта, каза Сорая. Уволниха ме без кой знае какви предубеждения. Но все пак с предубеждение, добави тя, шегувайки се мрачно. Какво стана по дяволите? Аз съм египтянка, мюсюлманка, жена. На новия ни директор не му трябват никакви други причини. Не се безпокой, знам един добър адвокат, който забрави. Дилия се намръщи. Нали нямаш намерение да ги оставиш да се измъкнат просто така? Та това е дискриминация, рая. Сорая махна с ръка. Нямам намерение да прекарам следващите две години от живота си в борба с Цере и министър Холидей. Дилия се облегна назад. Чак на такова равнище ли са нещата? Как можаха да ми го причинят? каза Сурая. Дилие стана, заобиколи бюрото и прегърна приятелката си. Знам, че все едно си зарязана от любовник, от някой, когато си мислела, че познаваш, но който само те е използвал, дори нещо по-лошо. Лъгал те е през цялото време. Сега знам как се е почувствал Джейсън, каза мрачно Сурая. През цялото време вадеше кестените от огъня вместо ЦРУ и какво получи за това беше преследван като куче. Аз пък ще кажа, добре, че си се отървала от ЦРУ. Дилия целу на приятелката си по главата. Време е да започнеш нещо ново. Сорая я погледна. Така ли? И какво точно ще правя? Единствено този свят в Сянка познавам, единствено това искам да правя. А и заради това, че Данзигер толкова се вкисна, че не се върнах в ЦРУ, когато ми нареди, той ме е поставил в тайния черен списък на службата, и повече няма да мога да работя в държавното разузнаване. Дилия се замисли за момент. Виж какво, трябва да свърша някои неща в залата, да се обадя на един телефон, а после ще излезем да пинем и да вечеряме. След това ще те заведа на едно специално място. Как ти звучи това? По-добре, отколкото да се прибера в къщи, да се тъпче с сладолет и да зяпам телевизия. Дилия се засмя. Така те искам. Тя размаха пръст във въздуха. Не се тревожи, тази вечер така ще се забавляваме, че изобщо няма да ти бъде тъжно. Сорая унило я погледна. А мъчно? Е, ще се погрижим и за това. Борн изкочи от къщата на супароита, без да погледне нито наляво, нито надясно. Хората, които го наблюдаваха, щяха да си помислят, че много бърза за някъде. Подозираше, че ще искат да го проследят до следващата му цел. Чуги как го следват през гората, привлечени от съсредоточения му вид вървеше бързо през храсталаците и искаше да се приближат още повече, за да може неговото нетърпение да се предаде и на тях. Знаеше, че животът му не е в опасност, докато не го разпитат. Искаха да знаят какво знае той за пръстена. Без съмнение си мислеха, че действат много потайно, но в Бали нищо не оставаше скрито. Борн беше чул, че са разпитвали за него в местното селце Мангис. След като беше разбрал, че са руснаци, вече не се съмняваше, че работят за Леонид Аркадин. За последен път беше видял врага си. Първият завършил програмата за военно обучение Трецтун в разкъсвания от боеве Северен Иран. Сега посред зелено кафявата балийска джунгла, Борн зави рязко надясно, насочвайки се към огромен берегин, това, което западняците наричат банян звезда, балийския символ на безсмъртието. Хвърли се в прегръдките на многобройните разклонения на дървото, като се провираше нагоре през лабиринта от клони, докато се изкачи достатъчно високо, за да може да огледа околността. Птиците се обаждаха една на друга, а насекомите бръмчаха. Тук, там снопове слънчева светлина пробиваха многопластовия зелен свод и придаваха на меката земя цвят на шоколад. Звезда вид смокиня, чието семена поникват в пукнатините на дърво домакин. Бел прев. Миг по-късно забеляза един от руснаците да се прокрадва предпазливо през гасталака, като заобикаляше растящите близо едно до друго дървета беше подпрял на лявата си ръка цевта на автомата АК-47, а показалецът на дясната му ръка бе на спусъка, готов да изстреля дъжд от куршуми при най-малкия шум. Напредваше бавно към дървото на Борн. От време на време поглеждаше нагоре към дърветата, взирайки се внимателно в тях. Борн се придвижи безшумно през клоните и зае позиция. Изчака, докато руснакът застана точно под него. И тогава се спусна като един от слънчевите снопове отгоре му. Пътите му удариха роснака в раменете и изкълчиха едното, събаряйки го на земята. Като се свина топка, Борно би инерцията от падането с едното си рамо и се претърколи през глава. Изправи се и се хвърли срещу роснака, преди той да може да си поеме дъх. Въпреки това, подготовката на противника му си каза думата и той успя да изрита с крак Борн в градната кост. Борни изпъшка. Като скърцаше с зъби от болка, роснакът се опита да се изправи на крака. За миг времето, като че ли спря и девствената гора, около тях сякаш затъй дъх. Борн замахна рязко с дясната си ръка и ръбът над дланта му струши коста на изкълченото рамо на руснака. Той изохка, но заби приклада на автомата си в ребрата на Борн. Като се подпря тежко върху автомата, руснакът се изправи на крака и се отправи, клатушкайки се, към мястото, където Борн лежеше оплетен от лияните. Насочи дулото на оръжието, но в същия момент Борн нанесе подсичащ штритник в коляното на противника си и го свали на земята до себе си. Автоматът изстреля къс от кос нагоре и по двамата се посипаха листа, парчета, кора и клони. Роснакът замахна с оръжието, опитвайки се да го използва като тояга, но Борн вече беше успял да застане под замаха му. Сряза удар с ръба на китката си пречупи ключицата му, а с дланта на другата ръка му нанесе такъв страхотен удар в носа, че хрущялът и коста се забиха в мозъка на човека. Когато той се свлече мъртъв на колене, Борн грабна автомата от окървавената му ръка. Видя грубата татуировка на змия, увита около кама, която руснакът беше си направил в затвора. Твърдо доказателство, че е член на групировката. Борн тък му разчистваше лияните наоколо, когато чу гърлен глас зад себе си. Хвърли оръжието, каза някой на руски с московски акцент. Борн се извърна бавно и видя втория руски преследвач. Сигурно се беше ориентирал по изстрелите. Казах да го хвърлиш, Израмжа руснакът. Той също държеше автомат АК 47, насочен към корема на Борн. Какво искаш? попита Борн. Много добре знаеш какво искам. Отвърна руснакът. А сега хвърли оръжието и ми го дай. Какво да ти дам? Само ми кажи, какво искаш и ще ти го дам. Ще взема пръстена веднага, щом като хвърлиш автомата на партньора ми. Той го подкани, накланяйки автомата си. Хайде, шибаняк. Иначе ще ти прострелям единия крак, после другия и ако това не е достатъчно. Нали знаеш колко болезнена може да бъде раната в корема, колко дълго ще агонизираш, преди да умреш от загуба на кръв. Партньорът ти имаше твърде ложка смет, каза Борн и в същото време пусна автомата на земята. Съвсем инстинктивно руснакът не можа да се сдържи да не погледне към падналия си другар. В същото време падналият автомат го накара да погледне надолу. В този миг Борн замахна с една лиана като скъмшик, който се уви около врата на руснака. Срязко движение го дръпна към себе си. Роснакът се преви на две, а Борн пусна ляната и стовари едновременно двата си юмрука отзад върху врата му. Роснакът рухна на земята, а Борн се наведе над него и го претърколи по гръб. Човекът беше още замаян и дишеше на пресекулки като риба на сухо. Борн му удари една плесница, за да дойде напълно в съзнание и натисна с цялата си тежест с коляно гръдната му кост. Човекът го погледна с сините си очи. Лицето му беше неестествено червено и не можеше да задържи стичещата се от крайчеца на устата му кръв. Защо те изпрати Леонид? Попита Борн на руски. Руснакът примигна. Кой? Не прави това. Борн натисна по-силно с коляно и мъжът изохка. Много добре знаеш кого имам предвид. Леонид Аркадин. За момент руснакът го изгледа, без да каже нищо. После, въпреки незавидното си положение, се засмя. Това ли си мислиш? От ъгълчетата на очите му потекоха сълзи. Че работя за онази турба с лайна. Отговорът на руснака беше твърде спонтанен и твърде неочакван, за да беше заблуждаващ. А и защо щеше да лъже? Борно се замисли за момент, преценявайки положението. Ако не е аркадин, каза бавно той. Тогава кой? Аз съм член на Казанската. Гордостта, с която го каза, не будеше съмнение. Това също беше вярно. Значи те е пратил Дмитрий Маслов. Неодавна Борн се беше запознал с боса на казанската групировка в Москва при твърде неприятни обстоятелства. Ако трябва да бъда точен, рече Руснакът, аз към подчинен на Вячеслав Германович Озеров. Озеров, Борн никога не беше чувал за него. Кой е той? Директор по операциите. Вячеслав Германович планира всяка фаза на действията на казанската, а Маслов се разправя с все по-досадното правителство. Борн се замисли за момент върху казаното. Добре, значи докладваш на този Озеров. Защо ти се стори смешно, че мислех, че те е пратил Аркадин? Очите на Руснака проблеснаха. Тъп си като галош. Озеров и Аркадин се мразят в червата. Защо? Враждата им е много стара. Той изплю кръв. Махни шибаното си коляно от гърдите ми. За какво се мразят? Руснакът се ухили насреща му през окървавените си зъби. Махни се от гърдите ми. Ама разбира се, Борн се изправи, грабна автомата на Руснака и стовари приклада в главата му. Три, трябваше да се досетя, каза Сорая. Дилия се обърна към нея и леко примигна. За какво? Че страстен играч като теб ще ме заведе в мястото, където се играе най-добрият частен покер в окръга. Дилия се засмя, когато Рис Уилямс ги поведе по облепения стъпет и коридор, пълен с картини и фотоси на диви животни от Африка, предимно слонове. Чувала съм за това място, каза Сорая на Уилямс. Но за пръв път Дилия счете за уместно да ме доведе тук. Няма да съжаляваш, рече през Рамо Уилямс. Обещавам ти. Намираха се в къщата и от червено кафя в пясъчник, построена в федералистски стил, в страни от площад Дюпон. Рийс Уилямс беше дясната ръка на комисаря на полицията Лестър Бърус. Беше незаменима за него в много отношения и не на последно място заради широките си връзки с висшите ешелони на политическите кръгове в столицата. Тя разтвори една двукрила врата и пред тях се откри библиотека, превърната в игрална барлога с маса, Покрита с дебело-зелено сукно, удобни столове за шестима и облаци дим от ароматни пури. Когато влязоха, единствените звуци в стаята бяха тракането на чиповете и едва чутото шумолене на колодата карти, които след ловко разбъркване бяха раздадени на четиримата мъже, насядали около масата. Освен Бърус, Сорая разпозна двама сенатори единият младши, а другият старши един влиятелен лобист и тя разтвори широко очи. Да не би това да е. Питър, промълви тя, не вярвайки на очите си. Питър Маркс вдигна очи от чиповете, които броеше. Боже Господи, Сурая, стана веднага, каза. Излизам от играта, след което обиколи масата с зеленото сукно, за да я прегърне. Дилия, защо не заемеш мястото ми? С удоволствие. Тя се обърна към приятелката си. Питър е редовен посетител тук и аз му се обадих от офиса. Помислих, че ще ти е от да се видиш с един стар колега. Сорая се усмихна и целуна Дилия по бузата. «Благодаря!» Дилия кимна, остави ги и седна край масата. Взе от банката обичайното си количество чипове и подписа разписка за сумата. «Как си?» Попита Маркс и я отдръпна от себе си, за да я разгледа по-добре. Сорая го изгледа с укор. «Как мислиш, че съм?» От приятелите ми в цера очух, как е постъпил Данзи Герстеп. Той поклати глава. «Не мога да кажа, че съм изненадан». «Какво искаш да кажеш?» Марк я поведе през коридора до един спокоен ъгъл в гостната, където можеха да бъдат напълно сами. Френските прозорци гледаха към сенчеста алея, пълна с зеленина. Стаята беше стъпети в топъл светло кафя цвят, а стените бяха покрити с снимки на Рис Уилямс в Африка, заобиколена от тълпи хора от местните племена. На някой от тях тя беше с един по-възрастен мъж, вероятно баща и пред мраморната камина бяха наредени плюшени канапета и няколко кресла тапицирани с платна раета. Картината се допълваше от ниска полирана дървена маса и бюфет с два подноса с бутилки алкохол и кристални чаши. Никой общинска заплата не можеше да купи тази великолепна къща. Сорая си помисли, че Рис трябва да е наследница на огромно богатство. Те седнаха на едно канапе с дебелата пицерия, извърнати леко един към друг. Данзигер само търси претекст да се отърве от висшето ръководство на ЦРУ, каза Маркс. Иска свои хора, а това означава хора на министър Холидей, т.е. на властови позиции, но знае, че трябва да пипа внимателно, за да не заприлича на тотално унищожаване на Старата гвардия, макар намеренията да са точно такива. За това се махнах, когато разбрах, че идва той. Бях в Кайро. Не знаех, че си напуснал ЦРЛ, къде се установи. В частния сектор. Марк замълча за момент. Виж какво сурая, знам, че можеш да пазиш тайна, за това ще рискувам и ще ти кажа. Той направи малка пауза, хвърляйки бърз поглед към вратата, която старателно беше затворил. И така Маркс се наведе още напред и лицата им се доближиха. Постъпих в Тредстоун. За момент не последва нищо, освен напрегнато мълчание, нарушавано само тиктакането на месинговия часовник върху полицата на камината. После Сорая направи опит да се засмее. Я стига, Трецтун не е мъртва и погребана. Старата Трецтун, да, каза той. Обаче има нова Тредстоун." възкресена от Фредерик Уилърд. Името на Уилърд изтри усмивката от лицето на Сорая. Беше известна репутацията му като спящи агент Фанс на Тредстон от времето на Стария. Уилърд беше изиграл основна роля в разкриването на престъпните методи за разпити на Стария директор. Но от тогава като че ли изчезна в дън земя. Затова информацията на Питър и се стори малко вероятна. Тя поклати глава и изражението й стана неспокойно. Не разбирам, Тредстон, беше незаконна операция дори за потайните стандарти на ЦРЛ, беше закрита напълно основателно. Защо за Бога ти е трябвало да постъпваш в нея сега? Отговорът е прост. Уилърт мрази Холидей също толкова, колкото и аз, колкото и ти самата. Обеща ми, че ще използва възможностите на Тредстун, за да разбие доверието в Холидей и властовата му база. Затова искам да се присъединиш към нас. Тя го погледна изненадана. Какво? Да се присъединя към Тредстун? поклати глава и подозрително присви очи. Почакай малко. Знаел си, че ще ме изхвърлят в мига, в който влязох през вратите на централата на ЦРУ. Всички знаеха, Сорая, с изключение на теб. Боже Господи! Тя скочи на крака и тръгна из стаята, прекарвайки пръсти по книгите на полиците, по контурите на бронзовите слонове и плата на тежките завеси, без дори да съзнава, че го прави. Питър имаше благоразумието да не казва нищо. Накрая Сорая се обърна към него от другия край на стаята. Дай ми една основателна причина, заради която да се присъединя към вас. И моля те да избегнеш очевидното. Е добре, като оставим на страна това, че имаш нужда от работа, спри за момент и се замисли. Когато Уилърд изпълни обещанието си и холи да си отиде, колко дълго мислиш, че ще се задържи Данзигер в ЦРУ, той се изправи. Не знам за теб, но искам да се върне старото ЦРУ, онова, което стария управляваше в продължение на десетилетия, онова, с което се гордеех. Имаш предвид онова, което отново и отново използваше Джейсън винаги, когато това го устройваше. Той се засмя, пренебрегвайки явния и сарказъм. Ама това не е ли едно от нещата, които разузнаванията умеят да правят най-добре? Той се приближи до нея. Хайде, хайде, кажи ми, че не искаш да се върне старото церел. Искам да ръководя отново Тифон. Аха, и не искаш да знаеш как Данзигер ще разтури мрежите на Тифон, които ти си изградила. Истината е, че откакто напуснах централата този следобед, мисля само за бъдещето на Тифон. Тогава се присъедини към мен. Ами ако Уилърд се провали. Няма, рече Маркс. В живота няма нищо сигурно. Питър, ти повече от много други би трябвало да го знаеш. Е, добре, съгласен съм. Ако той се провали, тогава всички ще се провалим. Но поне ще чувстваме, че сме направили каквото сме могли да върнем старото царе, у, че не сме преклонили глава пред Холидей, гледайки безучастно как вилне е Анс. Сорая въздъхна и пристъпи, загледана в килима към Маркс. Откъде по дяволите Уилърд ще намери средства да възстанови Тредстон? Дори само задавайки въпроса, тя осъзна, че се е съгласила с предложението. Знаеше, че се беше хванала на въдицата. Но докато си даваше сметка, за малко да пропусне болезненото изражение по лицето на Питър. Няма да ми хареса, нали? На мен самия не ми харесва, но... Той свира мене. Имато Оливър ли говори ли ти нещо? Един от ръководителите на Блек Ривърли, тя го погледна изумена. После избухна в смях. Майтапиш се, нали? Джейсън и аз дискредитирахме Блек Ривър. Мисля, че и тримата са следствени. Партньорите на Лис са, но той прекъсна всички връзки с Блек Ривър месеци преди вие, двамата сборн, да хвърлите лайното върху нея. Никой не можа да открие и следа от негово участие в незаконната дейност. Той е знаел така ли? Питър свира мене. Възможно е просто да имал късмет. Тя му хвърли пронизващ поглед. Не го вярвам. А и ти също. Маркс кимна. Напълно си права, че това не ми харесва. Какво говори това за чувството на Уилърд за етика? Маркс пое дълбоко въздух и бавно го изпусна. Холи да играем ръсно повече от всеки друг, когото познавам. Ще кажа, че всичко, което може да го свали, ще е добре дошло. Дори ако трябва да се сключи сделка с дявола. Може би ще е нужен един дявол, за да се унищожи друг дявол. Каквато и да е истината за това, което казваш, стъпваме на несигурна почва, Питър. Маркс се усмихна. Защо мислиш, че искам да се присъединиш към мен? На даден етап ще ми е нужен някой, който да ме измъкне от лайната преди да ме покрият напълно. И не мога да измисля по-подходящ човек от теб. Мой Тревър с пистолет Лейди Холк в кобура на бедрото, стоеше права, загледана в празните офиси на новата и, но компрометирана фирма Хартланд Риск Менеджмент. Мястото толкова бързо бе станало отблъскващо, че не й беше тъжно да го напусне, а само се изумяваше защото фирмата й беше работила по-малко от година. Тук нямаше нищо друго, освен прах. Липсваха дори спомени, които да вземе със себе си. Обърна се да го напусне и видя един мъж, който изпълваше рамката на отворената врата към външния коридор. Беше облечен в скъп, шит по поръчка костюм с жилетка, слъснати до блясък английски обувки с дебели подметки и въпреки ясното време носеше акуратно на вид чадър с дървена дръжка. Предполагам, че вие сте госпожица Тревър. Тя го изгледа в тренчено. Имаше коса като стоманена, четина, черни очи и акцент, който не можеше да определи. Държеше обикновена кафява книжна кисия, в която тя се вгледа с подозрение. А вие сте? Бинс? Той подаде ръка. Лайанел Бинс. Лайанел. Сигурно се шегувате, сега никой не се казва Лайанел. Той изгледа, без да мигне. Мога ли да вляза госпожице Тревър? И защо? Тук съм, за да ви направя предложение. Тя се поколеба за момент, но после кимна. Той прекрачи прага като чили без да помръдне. Огледа се и рече. О, Боже! Какво имаме тук? Улица пустота? Бинс леко се усмихна. Аз самият съм отдавнашен фен на Боб Дилан. Какво мога да направя за вас, господин Бинс? Тя застана на штрек, когато той вдигна кафявата кисия и я отвори. Извади две картонени чаши и каза. Донесох малко кардамонов чай. Първото указание. Колко мило, рече Мойра и прие чая. Махна пластмасовия капак на чашата и надникна вътре. Чаят беше побелял от мляко. Отпи една глътка. И беше много сладък. Благодаря. Госпожице Тревър, аз съм адвокат. Мой клиент би искал да ви наеме. Чудесно. Тя огледа улица пустота. Малко работа ще ми е от полза. Клиентът ми иска да намерите един портативен компютър, който му беше откраднат. Мойра се спря, поднесла чашата наполовина към устата си. Очите из цвят на кафе се взряха в бинс с необикновена острота. Тя имаше решително лице, отговарящо на личността й. Сигурно ме бъркате с частен детектив. В района няма недостиг на такива, всеки от тях. Клиентът ми иска вас, госпожице Тревър. Само вас. Тя свира мене. Сбъркала е адреса. Съжалявам. Не е по моята част. О, мисля, че в лицето на Бинс нямаше нищо заплашително или обезпокоително. Нека да видим дали правилно съм осведомен. Вие бяхте изключително успешен оперативен агент на Black River. Преди 8 месеца напуснахте и открихте компанията Хартланд, като привлякохте най-добрите и най-способните от вашия бивш работодател. Не отстъпихте, когато Black River се опита да ви сплаши, а отвърнахте на удара с удар, и станахте причина да бъде хвърлена светлина върху престъпните далавери на компанията. Сега за негово нещастие, вашият бивш бос Ноа Перли се мъртъв. Блек Ривър беше разтурена и двама от основателите й са следствени. Прекъснете ме, ако до тук съм казал нещо, което не е вярно. Крайно изненадана, Мойра премълча. От там, където се намира моят клиент, продължи той. Вие сте идеалният кандидат да намери и върне откраднатия лаптоп. И къде точно се намира вашият клиент? Бин се усмихна. Проявявате ли интерес? За вас ще има много добро възнаграждение. Не се интересувам от пари. Въпреки, че имате нужда от работа. Бинс наклони глава. Но както и да е, не говорех за пари, въпреки, че целият ви обичаен хонорар ще бъде изплатен в аванс. Не, госпожице Тревър. Говоря за нещо много по-ценно за вас. Той огледа празната стая. Имам предвид причината, поради която се изнасяте от тук. Мойра изтръпна, пулсът и се ускори. Не знам за какво говорите, Имате предател в организацията, каза спокойно Бинс. Някой, който е на заплата фанс. Мойра се намръщи. Кой е вашият клиент, господин Бинс? Не съм упълномощен да разкривам самоличността му. Предполагам също, че не сте упълномощен да ми кажете откъде знае толкова много за мен. Бинс разпери ръце. Тя кимна. Добре. Сама ще намеря проклетия предател. Странното беше, че този отговор накара Бинс лукаво да се усмихне. Клиентът ми каза, че това ще е отговорът ви не го виня. Така че сега загубих хиляда долара. Сигурна съм, че ще намерите начин да компенсирате загубата с хонорарите си. След като веднъж ме опознаете, ще разберете, че не съм такъв човек. Прекален оптимист сте, каза Мойра. Той кимна. Възможно е. Отивайки към вратата, Бинс вдигна ръка. Ако ме придружите, когато тя не се помръдна да го последва, той добави. Моля ви да ми се доверите само този път. Ще отнеме само 15 минути от времето ви, какво имате да губите. Мойра не можа да измисли нито един проклет довод, затова му позволи да я изведе навън. Чая живееше в мезонет, в един от лъскавите многоетажни мини-градове, изолирано гражданско общество, пазено денонощно от множеството опасности на града. Според Аркадин обаче те първа щеше да се разбере дали предохранителните мерки щяха да държат града на страна или обитателите щяха да се окажат затворници в цитаделата си. Както винаги, независимо по кое време се появяваше, Чая му отвори вратата, когато той почука. Всъщност тя нямаше избор. Произхождаше от богато семейство и живееше в лукс, но всичко това щеше да се изпари, ако знаеха тайната й. Беше индийка, а мъжът, когато обичаше, беше мюсюлманин. Смъртен грях в очите на баща и тримата й братя, ако научиха за нейното прегрешение. Въпреки че Черкадин никога не беше срещал любовника й, беше взел мерки тайната й. Да не бъде разкрита. Чая му дължеше всичко и му беше безкрайно признателна. Спишна фигура, мургава, облечена в прозрачен халат и с още сънени очи. Тя се движеше из огрения от слънцето апартамент с грациозността на актриса от Боливуд. Не беше много висока, но осанката й създаваше тази иллюзия. Когато влезеше някъде, и мъжете и жените се извръщаха към нея. Дали тя харесваше аркадин, какво изобщо мислеше за него абсолютно не го интересуваше. Чая се страхуваше от него и това беше всичко, което му трябваше. Тук, над покривите на сградите, беше по-светло и се създаваше лъжливото впечатление, че денят вече е започнал. Обаче този апартамент, който беше нещо като огледало на живота и на двамата, бе пълен с измамни внушения. Тя веднага видя окървавения му крак и го отведе в просторната баня, цялата в огледала и мрамор на розови и златисти жилки. Свали му панталоните и пусна топла вода. Виждаше се, че борави сръчно с хирургическите инструменти и той я попита дали е правила това преди. Някога, много отдавна, отвърна загадъчно тя. Тък му за това беше дошъл тук в този момент, в който доверието беше от първостепенна важност. Той и Чая виждаха нещо един в друг, нещо от себе си, печално, осъкатено. И двамата бяха аутсайдери, чувстваха се не на място в този свят, който повечето хора обитаваха, прокрадваха се в периферията, полускрити в трептящите и сенки, които ужасяваха всички останали. Бяха някак в страни чужди, може би дори на себе си, но като че ли тък му поради този факт общуваха помежду си. Докато тя го миеше и обработваше раната му, той обмисляше следващата си стъпка. Без съмнение трябваше да се махне от Индия. Онзи глупак, Озаров къде ли щеше да предположи, че ще отиде? Кампионет Дителия звезда в Швейцария, където източното братство държеше една вила, или може би в централата на братството в Мюнхен. Списъкът с вариантите пред Озеров по принуда щеше да бъде кратък. Дори Маслов имаше ограничени възможности да изпраща ударни групи по света за нещо, което можеше да се окаже безсмислено преследване. Никога не пилееше хора и средства на вятъра и тък му за това продължаваше да оглавява най-могъщата фамилна групировка в период, в който Кремъл безцеремонно разтурваше мафията. Звезда Кампионе Дителия Италиански анклав на територията на швейцарския кантон Тичино. Белпрев. Аркадин разбираше, че трябва да се прехвърли в място, което е абсолютно сигурно. Трябваше да избере такова, за което нито Озеров, нито Маслов щяха да си помислят. И нямаше да го каже на никого от организацията, поне докато разбереше как Озеров беше узнал за временния му щаб в Бангалор. Това означаваше, че трябваше да уреди излизането си от града и от страната. Но първо трябваше да прибере лаптопа на Густаво Морено от мястото, където беше скрит. Когато чая свърши и на устните й заигра лека усмивка. Да не би да искаш да кажеш, че мога да я отворя. Изгарям от любопитство. Донеси я тук. Тя изкочи от стаята и след малко се върна с доста голяма сребриста котия, привързана с червена панделка. Седна срещу него в напрегнато очакване с котията в скута си. Мога ли да я отворя? Аркадин погледна пакета. Вече си я отваряла по лицето и се мярна оплаха, която премина с такава бързина, с каквато чайка ситни по пристан. След това на красивото и лице се появи пресилена усмивка. О, Леонид, не можах да се стърпя, роклята е толкова хубава. Никога не съм докосвала такава коприна, сигурно струва цяло състояние. Аркадин протегна ръка. Кутията. Леонид. Замоли се тя, но му я подаде. Не съм я изваждала, само я докоснах. Той развърза панделката, забеляза, че беше вързана отново изключително внимателно и махна капака. Толкова я харесах, че бил убила всеки, който се приближи до нея. Аркадин разчиташе тъкмо на това. Когато я даде нареждане да не я отваря, бе забелязал неудържимо любопитство в очите й и беше наясно, че тя няма да може да устои. Ала в същото време знаеше, че ще я пази сцената на живота си. Чая си беше такава. Роклята, която действително беше изключително скъпа, без гъната грижливо. Той извади лаптопа, скрит внимателно в гънките, и я подаде. Заед да поставя диска в лаптопа. Почти не чува склицанията от възхищение и благодарностите, с които тя го обсипа. Директорът на Цереума, Ерал Данзигер, обядваше най-често на бюрото си, докато преглеждаше докладите от шефовете на дирекциите и ги сравняваше с тези на техните колеги, които му изпращаха ежедневно от Анс обаче два пъти седмично обядваше извън централата на ЦРУ, винаги отиваше в един и същи ресторант, Оксидентал на Авеню Пенсилвания. И обядваше с един и същ човек, министъра на отбраната Бъд Холидей. Дан който си спомняше много добре как беше убита предшественичката му, изминаваше 6 на те пресечки до тези срещи в брониран джип Юкон Денали, придружаван от лейтенантра. Саймън Срид, двама бодигардове и секретарка. Никога не оставаше сам, Самотата го плашеше състояние, което го съпътстваше още от детството, изпълнен от мрачни спомени за семейни къвги и липса на родителски грижи. Сорая Мур го чакаше да пристигне. Беше научила разписанието на директора на ЦРУ от бившия директор на оперативния и отдел, който временно ръководеше Тифон. Седнала край една маса в хотел Кафедио Парк на Уилър, който опираше до външния сектор на Оксидентал, забеляза пристигането на джипа точно в 13 часа. Когато задната врата се отвори, тя стана и докато придружителите се съберат на тротуара, успя да се приближи на най-близкото разстояние до директора, което бодигардовете му и позволиха. Всъщност, един от тях с граден кош, широк колкото масата, където беше седнала, вече се бе изправил срещу нея. Директор Данзигер, провикна се тя през рамото му. Името ми е Сурая Мур. В момента, в който бодигардът сложи ръка на дръжката на пистолета си, Данзигер им заповяда да се отдръпнат. Беше нисък, четвъртит мъж с приведени рамене. Беше си поставил за цел да проучи ислямската култура, което само увеличи непоклатимата му антипатия към региона. Нещо повече, намираше начина им на живот за назадничев, дори средновековен с неговите условности и обичай. Твърдо вярваше, че ислямистите, както неофициално ги наричаше, Никога няма да примирят религиозните си вярвания с темповете и прогреса на съвременния свят, независимо от това какво твърдяха. Зад гърба му, но не без известна доза възхищение, го наричаха арабина заради това, че се беше зарекал да избави света от ислямските терористи и всякакви други ислямисти, достатъчно глупави, да застанат на пътя му. Данзигер застана между бодигардовете си и каза: Вие сте египтянката, която сметна за нужно да остане в Кайро въпреки че беше отзована. Имах да върша оперативна работа на предната линия, там където куршумите и бомбите са истински, а не компютърни симулации, отвърна Сурая. И за сведения съм американка като вас. Изобщо не сте като мен, госпожице Мур. Аз издавам заповеди. Не мога да имам доверие на тези, които отказват да ги изпълняват. Те не работят за мен. Вие така и не ме изслушахте. Ако знаехте, набийте го в главата си, госпожице Мур вече не работите за ЦРЛ, приведен напред. Данзигер беше заел предизвикателната поза на боксьор на ринга. Не желая да ви слушвам. Нали сте египтянка? Бог знае на кого сте лоялна. Той е хидно се усмихна. Всъщност, може би знам. Може би на Амун Чалтум. Амун Чалтум беше ръководител на Мухабарат. Египетското разузнаване в Кайро, с когото Сорая беше работила напоследък и при когото беше останала в Кайро, когато Данзигер й бе наредил да се върне предсрочно от дома, в противоречие с инструкциите на ЦРУ за изпълнението на дадена операция. Докато изпълняваше поверената й задача, тя се беше влюбила в Амун. Беше шокирана, изумена, може би, беше по-точната дума, че Данзигер притежава такава лична информация. Как по дяволите беше разбрал за нея и Амун? От един дол дренки, рече той. Няма нищо общо с професионалното поведение, което очаквам от хората установяване на любовни отношения с врага, нали така се казва? А Мун не е враг. Очевидно не е ваш враг. Той отстъпи назад, явно давайки знак на бодигардовете си да застанат пред него и да й попречат да се приближи. Пожелавам ви късмет да си намерите друг държавен пост, госпожице Мур. Раточка, Саймън Срид се подсмихна под мостак отзад, преди да се обърне и да последва директора и заобиколен от антуража си, Данзигер влезе в Оксидентал. Миновачите наблизо се вглеждаха в нея. Сорая докосна с ръка лицето си и установи, че бузите й горяха. Искаше да му натрие носа, обаче той беше натрил нейния и тя сериозно бе подценила както интелигентността, така и осведомеността му. Погрешно беше предположила, че министърът на отбраната е подлагал президента да сложи за директор на ЦРУ у просто една пионка, един тапанар, който холи да и без проблеми да контролира. Голяма грешка от нейна страна отдалечавайки се от сцената на своя провал, тя се закле никога да не допуска подобна грешка. Човекът на телефона, който и да бе той, беше прав за едно нещо. Складът в покрайнините на Москва не се различаваше по нищо от тези около него, наредени в спретнати редици. Скрит в мрака от среща, Борис Карпов провери адреса, който си беше записал по време на телефонния разговор с мъжа, представил се за Леонид Аркадин. Да, мястото беше тук. Обърна се и даде знак на хората си, всички тежко въоръжени, избронени жилетки и шлемове. Карпов подушваше капаните, а този тук направо смърдеше. Нямаше начин да дойде сам, независимо колко добре щеше да е въоръжен, нито пък имаше намерение да си пъха врата в примката, приготвена му от Дмитрий Маслов. Тогава защо беше тук? запита се той за стотен път след телефонното обаждане. Защото, ако имаше някаква вероятност мъжът, действително да е Леонид Данилович Аркадин и да е казал истината, тогава би било престъпна грешка да не тръгне по тази следа. ФСБ2 и особено Карпов дебнеха Маслов и цялата казанска е вече години без особен успех. Неговият пряк началник Мелор Букин, човекът, който го беше примамил да напусне ФСБ без повишение в полковник и с обещание да го остави да действа самостоятелно, му беше дал карт-бланш да изправи Дмитрий Маслов и казанската групировка пред съда. Карпов бе наблюдавал стремителното издигане на Виктор Черкезов и беше решен да се присъедини към него. Черкезов беше превърнал ФСБ-2 от Дирекция за борба с контрабандата на наркотици в Национална агенция за сигурност, която съперничеше на самото ФСБ. Букин беше приятел на Черкезов от детинство, а нещата в Русия ставаха най-често по този начин и сега беше дясната му ръка. Букин, който беше обучавал Карпов, го бе довел по-близо до върха на пирамидата за власт и влияние в ФСБ-2. Той беше на телефона, когато Карпов се обади и му каза къде отива и защо. Букинг го беше изслушал набързо и му даде благословията си. Сега, след като безшумно беше разположил отряда си около обекта, Карпов поведе хората си в фронтална атака на склада. Нареди на един от тях да разбие си изстрел ключалката на входната врата, а после ги въведе вътре. Даде знак на хората си да заемат позиции между коридорите от наредени съндаци. Това стана часове след края на работния ден, затова не очакваха да видят работници вътре и не се разочароваха. Когато всички влязоха вътре и заеха позиции, Карпов ги поведе през вратата на туалетната, която се оказа на мястото, посочено от гласа по телефона. Писуарите бяха отляво, а срещу тях беше редицата на кабините. Хората му отваряха с ритници вратите, докато се придвижваха напред. Но всички кабини се оказаха празни. Карпов спря пред последната, а после се втурна вътре. Точно според описанието на гласа, там нямаше туалет чиния, а само друга врата в задната стена. Усетил как в стомаха му се заформя студена топка, разби ключалката с откос от автомата си. Веднага блъсна вратата с рамо, втурна се през нея и се озова в канцелария с бюро, опряно в задната стена. В нея нямаше никой. Кабелите на телефоните бяха изтръгнати от гнездата им в стената. Обърнатите етажерки и бюра бяха с отворени чекмеджета, които като че ли му се присмиваха с абсолютната си празнота. Бързината, с която бяха опразнени, беше очевидна. Той бавно се огледа наоколо, без да пропуска и най-малката подробност. Нищо вътре нямаше нищо. Обади се по радиостанцията на хората си, заели позиции около склада. И те потвърдиха това, което студената топка, която глождаше стомаха му, вече му беше подсказала, откакто пристигнаха на мястото, никой нито бе влизал, нито излизал от склада. Мамка му, Карпов подпряма сивното си бедро въгъла на едно бюро. Човекът на телефона беше прав. Беше го предупредил да не казва на никого. Беше му казал, че хората на Маслов могат да бъдат предупредени. Трябва наистина да е бил Леонид Данилович Аркадин. Роуз Ройсът беше грамаден, нещо от юрския период на автомобилите. Блестеше като сребърен влак на паркинга пред учрежденската сграда. Лайан Елбин си избърза пред нея и отвори задната врата когато Мойра се наведе и влезе вътре, я лъхна миризма на Тамян. Седна на кожената седалка и адвокатът затвори вратата след нея. Настани се по-удобно и когато очите й започнаха да свикват с полумрака, установи, че седи до едър широкоплещест мъж, с светло кафява кожа и открити, черни като кладенец очи. Имаше гъста, черна, почти вълниста коса и дълга, гъста брада, къдрава като на навуходоносор. Вече си обясни почерпката с кардамоновия чай, той беше някакъв арабин. Продължи да го разглежда и забеляза, че костюмът му, въпреки че беше ушит по западната мода, висеше на раменете и гърдите като берберска роба. Благодаря, че дойдохте, каза мъжът с силен, плътен глас, който проехтя сред просторното облицовано с орехово дърво копе, че направихте малка стъпка към доверието. Говореше с силен, почти гърлен акцент, но английският му беше безупречен. Миг по-късно шофьорът, който не се виждаше зад дървената преграда, вкара Ролс Ройса в движението и колата се насочи на юг. «Вие сте клиентът на господин Бинс, нали?» «Да, така е. Името ми е Джалала Есай и думът ми е в Марокко». «Значи Берберин. И сте имали лаптоп, който е откраднат?» «Точно така. Мойра седеше, опряла дясното си рамо във вратата. Изведнъж и стана студено. Вътрешността на купето и се стори задушаващо малка, Сякаш с присъствието си мъжът окупираше цялата задна седалка, обгръщаше я, опитваше се да проникне в нея. Въздухът като че ли започна да шуми и да трепти, сякаш виждаше пустинен мираж. Все още не мога да разбера защо се спряхте на мен. Госпожице Тревър, Вие имате някои, нека ги кажем, уникални способности, които според мен ще бъдат безценни да намерите лаптопа и да ми го върнете. И тези способности са. Противопоставихте се успешно на Блек Ривър и на Анс. Мислите ли, че бих могъл да намеря дори един частен детектив, който е успял да направи същото? Той се извърна към нея и се усмихна седрите си, ослепително бели зъби, които проблеснаха на фона на мургавото му лице и подчертаха острите скули и хлътналите дълбоко навътре като на ястре почи. Не е нужно да отговаряте. Не го казах като въпрос. Е, добре, тогава аз ще ви попитам. Мислите ли, че тези тайни служби са замесени в кражбата? Възможно е, отговори след кратка пауза той. Дори е вероятно. Мой разкръсти ръце на гърдите си, като да се предпази от логиката му, която малко по малко подкопаваше решителността й, и, и от вълните тъмна енергия, които той излъчваше. Никога преди не се беше чувствала така. Все едно се намираше близо до ускорител на микрочастици. Тя поклати енергично глава. Съжалявам, е сай кимна. Като че ли нищо, което беше казала или направила, не го изненадваше. Независимо от всичко, това е за вас. Подаде един плик, който Мойра изгледа с нарастващо подозрение и мрачно предчувствие. Защо се чувстваше като Ева, приемаща ябълката на знанието? Въпреки това, сякаш подчинявайки се на нечия друга команда, ръцете й поеха плика. Моля ви! В това няма никакви уловки, каза Есай. Бъдете спокойна. Тя се поколеба за момент, но после отвори плика. Вътре имаше снимка от среща на един от най-важните агенти които беше успяла да отмъкне от Блек Ривър, с директора по операциите на Анс. Тим Аптън, той картица на Анс ли е? Не е някакъв монтаж, нали? Е, Сай не отговори нищо. Затова тя сведе очи и зачете прикрепения към снимката лист с посочени в него часове и места на тайни срещи на Аптън с различни членове на Анс. Мойра въздъхна дълбоко. Облегна се назад в седалката и бавно затвори плика. Изключително ще жест от ваша страна. Есай свира мене, като че ли не се беше случило нищо, а в този момент, като по команда Рос, Ройсът намали скоростта и спря край тротуара. Довиждане, госпожице Тревър. Мойра успя да хване дръжката на вратата, но след това се обърна към брадатия мъж и попита. И така, защо вашият лаптоп е толкова ценен? На лицето на Есай се появи усмивка, широка като лъча на фар. 4. Борн пристигна в Лондон в потискащо въсена, ветровита утрин. По течението на Темза се вихреше дъжд, като мъгла, който забулваше Биг Бен и спусналите се ниско, натежали като олово облаци. Притиснати във високите модерни сгради на града, въздухът беше изпълнен с силна миризма на петрол и въглищен прах. Но може би това бяха частици от индустриалните райони, шибани от вятъра. Супъруита му беше казал адреса на апартамента на Ноа Перлис. Това беше единствената конкретна следа оставена от него от времето, когато е бил жив и което сега бе забравено. Седнал на задната седалка на таксито по пътя от летище Хитрол. Той се взираше в минаващия покрай него пейзаж, без да вижда каквото и да било. Сега имаше цели отрязъци от време, когато забравяше, че беше имал живот преди амнезията. Но понякога, подобно на плесница, откъслят от него, изкачаха неочаквано на повърхността, за да му напомнят за липсващите спомени, които никога нямаше да се върнат отново. В първия момент се почувства някак смален, като човек, който живее половин живот, живее с сянка, която не може да види и дори поне малко да почувства. Въпреки това, тя бе там, беше част от него, можеше за малко да я докосне по досадно ограничен начин. Само някакви проблясъци в най-далечната периферия на зрението му. Точно това му се беше случило в Бали, когато преди няколко седмици, опитвайки се да намери супаруита, се бе изкачил до първия храм в комплекса Пура Лемпуенг. Застанал на същото място, което сънуваше, беше открил, че във времето преди амнезията, там трябваше да се срещне с Холи Мари Беше изплувал спомен. Спомни си как беше наблюдавал от прекалено голямо разстояние, за да й помогне, докато тя падаше надолу по стръмната поредица от каменни стъпала към смъртта си. В действителност, както бе открил след това, скрит в сянката на високите каменни порти, Ноа Перлисия беше блъснал. Апартаментът му беше в Белгревия, квартал на Западен Лондон, между Мейфер и Найтсбридж. Намираше се в голяма къща в стил Крал Джордж, принадлежала някога на търговец, която сега беше разделена на отделни жилищни помещения. Ослепително бялата сграда имаше голяма тераса, която гледаше към ограден от дървета площад. Белгравия беше пълен с ослепително бели къщи в този стил, посолства и луксозни хотели. Едно чудесно място за разходка. Ключалката на входната врата не беше проблем, както и тази на апартамента на Перлис на втория етаж. Борн влезе в просторна, модерно обзаведена госна, вероятно не от самия Перлис, който със сигурност не е имал време за такива домашни занимания. Въпреки, че грееше слънце, въздухът вътре беше хладен, изпълнен с белезите на запуснатост и смътната тъга на забравение или изчезналия. В периферията на съзнанието на Борн се загнезди някакво неясно усещане, като че ли останало от последния път, когато Перлис е бил тук. Сега нямаше нищо друго, освен шумоленето на вятъра през старите рамки на прозорците и сънливото трептене на прашинките сред диагоналните снопове слънчева светлина. Въпреки това, осезателно се чувстваше някогашното мъжко присъствие, канапе с кожената тапицерия с цвят на уиски, едри пънове до камината, боядисани в тъмни тонове стени. Борн нямаше как да не заподозре и известна женска намеса в аксесуарите, когато видя месинговия свещник с изгорени на половина свещи с цвят на слонова кост, изящните марокански нощни лампи, мексиканските плочки в кухнята, ярки като оперението на тропическа птица. А банята с плочките в розово и черно и с безупречния си ред недвусмислено показваше, че тук е пипала женска ръка. Докато беше там, той провери зад казанчето на туалетната и вдигна капака, за да види дали Перлис не бе оставил нещо в тези предпочитани скришни места. След като не намери нищо, премина в спалнята на Перлис, която го интересуваше най-много. Спалните са местата, където хората, дори такива професионалисти, като Перлис, които отделят изключително внимание на сигурността, са склонни да крият свои лични вещи. Ако бъдат открити, те могат да дадат сведения за тяхното вътрешно аз започна с дрешника с редиците черни или тъмно сини панталони и сака, но без костюми, всички ушити по последна мода. Някой беше пазарувал за Перлис. Като отдръпна настрани за качалките с дрехи, Борн почука по задната стена и провери дали в нея няма празни места, но не намери такива. Направи същото и с другите стени, а после повдигна обувките чифт по чифт, за да провери дали в пода няма някой тайник. След това премина към шкафа и опипа дъното на всяко чекмедже, за да види дали Перлис не беше прикрепил със скоч нещо към него. В дъното на най-долното чекмедже намери един пистолет Глок. Прегледа го и установи, че е смазан добре и зареден. Прибра го в джоба си. Накрая отиде при леглото, отмести на страни дюшека, за да провери дали в дървената рамка няма документи, снимки, компютърни флашки или някаква скрита преградка, в която да се съхраняват. Под дюшека е детински наивно да се крият каквито и да било ценни неща. Но повечето хора правят точно това. Старите навици умират най-трудно. Той извади дървената скара от металната рамка на леглото, за да може да я огледа по-внимателно, но не намери нищо необичайно. След като сглоби отново леглото, седна на ръба му и се загледа замислен в седемте фотографии в рамки върху шкафа. Бяха подредени така, че да са последните неща, които Перлис е виждал преди да заспи, и първите когато се събуди сутрин. Самият той се виждаше на всички, с изключение на една. Имаше снимка, на която Перлис се разхождаше в Хайт парк заедно с Холи Мари Моро. Бяха спрели пред една от импровизираните трибуни за ораторите и очевидно Ноа беше накарал някой от тълпата да ги снима. На друга, явно направена със са самоснимачка, те бяха в лодка, може би нагоре по течението на темза. Холи се смееше вероятно на нещо, което Ноа беше казал. Изглеждаше спокойна, което бе твърде смущаващо за Борн, който познаваше Перлис и му беше известен трагичният край на историята им. На третата снимка Нова беше рамо до рамо с красив млад мъж в модерен костюм с жилетка. Кожата му беше тъмна и имаше екзотични черти. Нещо в лицето му напомняше на Борн, като че ли го беше виждал в забравения си живот или поне някой, който приличаше на него. На друга снимка двамата бяха с красиви придружителки в моден лондонски нощен клуб. В дъното се виждаше играл на маса, над която нетърпеливо се бяха надвесили залагащите. Насочи вниманието си към придружителките. Двете жени бяха наполовина скрити зад мъжете, но като се вгледа по-внимателно, разпозна Холи и Трейси, което направо го шокира. Беше се запознал с Трейси преди месец в един самолет, който летеше за Севиля. И бяха станали съюзници, тъй като пътуваха заедно до Хартум, където тя беше умряла в ръцете му. Едва по-късно беше разбрал, че тя изпълнява нареждания на Аркадин. Значи Трейси, Перлис, Холи и непознатият млад мъж бяха четворка. Какво странно хрумване на съдбата ги беше събрало и ги бе накарало да станат приятели. След това погледът му се спря на портрет на младия мъж, който гледаше в обектива с месица от подозрение и язвителна насмешка. Това беше подигравателна усмивка, каквато само издънките на богати фамилии с достатъчно много пари могат да използват като оръжие, или примамка. На седмата и последна снимка бяха тримата Перлис, младият мъж и Холи Мари Къде беше Трейси? Без съмнение, тя ги снимаше, или пък беше заминала на едно от безбройните си пътувания. Лицата им бяха осветени отдолу от свещите на богато украсена торта. Беше нарожден ден на Холи. Стоеше леко приведена между двамата мъже, едната и ръка отмяташе назад дългата коса, бузите й бяха издути и се беше приготвила да духне свещите гледаше някъде надалеч и очевидно мислеше какво да си пожелае. Изглеждаше много млада и напълно невинна. Борно гледа още веднъж поредицата от снимки, а после стана и без да се съобразява среда им, започна да ги оглежда една по една. Към гърба на снимката от рождения ден беше прикрепен с скоч на използван паспорт на името на Перлис. Борн го прибра в джоба си, постави отново снимката в рамката, сложи я на мястото й и се загледа напрегнато в нея. Що за човек е била Холи Мари Моро? Как се беше запознал Перлис с нея? Били ли са любовници, приятели или просто я използвал? Тя ли го беше използвала? Прекара пръсти през косата си и потърка кожата, като се опитваше да накара мозъка си да се размърда и да си спомни нещо, което той явно не можеше. За момент го обзе истинска паника. Сякаш се намираше в малка лодка, която се носи позабулено от мъгла море и наоколо не се вижда нищо. Колкото и да се опитваше, не можа да си спомни времето, когато е бил заедно с нея. Всъщност, ако не беше онзи повтарящ се сън за смъртта й, който бе сънувал в Бали, изобщо нямаше да си спомни за нея. Нямаше ли да има край на кошмарната забрава на хора, появяващи се от гъстата мъгла на миналото му, витащи като призраци, уловени от периферното му зрение, обикновено той умееше да контролира емоциите си, но разбираше защо този път не беше така. Все още можеше да почувства как животът напуска Трейсия Търтън, докато я държеше в ръцете си. Беше ли държал Холи по същия начин, докато тя лежеше на в основата на стръмното стълбище на Балийския храм? Седна на леглото, приведен напред, взирайки се в бездната на спомените за хора, които са му били близки и които сега бяха мъртви. Заради него ли? Защото го бяха обичали? Той беше обичал Мари, в това нямаше съмнение. А Трейси? Може ли да обичаш някого само след дни, прекарани с него, най-много седмица? Дори един месец изглеждаше твърде кратко време, за да се разбере. Въпреки това, споменът за Трейси не излизаше от главата му, трептящ и безкрайно тъжен. Това беше спомен за някой, когато той искаше да докосне, да разговаря с него, а не можеше. Разтърка очи с глани и тогава с болка разбра, че Холи беше означавала нещо за него че беше вървяла редом с него и вероятно се беше смяла така, както го бе правила с Ноа Перлис, но той никога нямаше да разбере дали и е било така. Единственият му спомен беше този от падането и по стълбите на храма. Падаше, падаше. А сега отново беше сам, защото не искаше Мойра да я е сполети съдбата на всички други, които се бяха опитали да се сближат с него. Непрекъснато сам и завинаги. Трейси трепереше, притисната в него, поемайки дъх за последен път. Джейсън, не искам да съм сама. Не си сама, Трейси. Спомни си как беше притиснал устни до челото й. Аз съм тук с теб. Да, знам, хубаво е, чувствам те около себе си. Миг преди да умре, тя беше изпуснала въздишка, подобна на котка, която мърка от задоволство. Завесите в апартамента на Ноа Перлис потрепнаха като живи и от опънатите му назад устни се изтръгна рязък, тъжен смях. Беше ли му прошепнала Холи същите думи, които му бе казала Трейси? Нашите тайни ни изяждат живи в най-ужасния ни час. Тя нямаше представа, че всеки час от неговия безпаметен живот беше най-ужасният му час, че тайните, които го изяждат жив, са тайни дори за самия него. Трейси му липсваше, липсваше му с остротата на тънка кама, забита между ребрата му, и това го накара да изохка на глас. Завесите потрепваха от вятъра, който се промъкваше през рамката на прозореца и като че ли Трейси беше тук с него и го гледаше с огромните си сини очи и широката си мегаватова усмивка като на супоруита. Сред шумоленето на вятъра, той чу гласа и почувства как опакото над лантай докосва бузата му и охлажда кожата. Беше прекарал с нея много кратко, но тези дни бяха в изключително сгъстено време на битка, когато съществуването започваше и свършваше с стремежа да останеш жив, а всеки миг беше белязан от смъртта когато войници от една рота ставаха приятели за цял живот. Трейси го беше докоснала в място, едновременно силно защитено и абсолютно уязвимо. Тя се беше промъкнала в него и сега стоеше там, свита на кълбо, продължаваща да диша дори и след смъртта. И сега, когато се беше почувствал така близо до нея и гласът извучеше в главата му, той си спомни нещо, което тя бе казала в нощта, преди да бъде убита. Аз живея в Лондон, в Белгрейвия. Ако видише апартамента ми, той е много малък, но си е мой и го обичам. Отзад зад къщата има уличка с частни конюшни и цъфнала круша, в която две лястовици свиват гнездо, всяка пролет. А през повечето вечери една нощна птица ми прави серенада. Той дъх. Наистина ли беше съвпадение, че и Перлис, и Трейси живееха в Белгрейвия? Борн не вярваше в съвпадения, особено пък при хора от тази група. Трейси, Холи, Перлис, фамилията Херера, Николай Евсен, Леонид Аркадин. Перлис и Евсен бяха мъртви, както и Трейси и Холи, а само Бог знаеше къде е Аркадин. Хората от фамилията Херера оставаха единствените живи връзки, които крепяха заедно това съзвездие. Беше останала непроучена само снимката на младия мъж с надменната усмивка. Къде беше виждал това лице преди? Изглеждаше му владяващо познато и въпреки това изкусно променено, като че ли беше виждал този човек, когато е бил по-млад или по-стар. Във внезапен пристъп на гняв той измъкна картонената подложка и откри малък ключ, прикрепен със скоч към гърба на снимката. Отлепи го. Размерът му подсказваше, че от шкафче или на някой от летищата на железопътна гара или към ключа с парче тел беше прикрепен етикет, на който имаше поредица от числа, написани на ръка с мастило. Сейф. Депозит на котия. Обърна ключа от другата страна и забеляза две малки долепени една до друга букви. Ап, всичко си дойде на мястото. Този мъж беше Диего Херера, син и наследник на Дон Фернандо Херера, който въртеше незаконна търговия с оръжие с покойния Николай Евсен, прочутият търговец на оръжие, когато Борн беше убил миналия месец. Законният бизнес на Дон Херера беше банка Агуардиенте. Беше поверил на Диего управлението на клона и в Лондон. Ноа Перлис беше приятел на Диего Херера и двамата познаваха Холи. Борн взе снимката на тримата от рождения ден на Холи, вгледа се внимателно в лицата на всеки от тях и забеляза един и същ заговорнически поглед в очите им. Перли се бил приятел на Холи и въпреки това я е убил. Този заговорнически поглед между приятели. И после убийство. Точно тогава прозрението го връхлетя с силата на експресен влак. Той беше част от това съзвездие. Според супароита Холи беше получила пръстена от баща си, Перлисия беше убил, за да го вземе, а сега пръстенът беше уборен. Бавно го извади и започна да го върти между пръстите си. Какво означаваше надписът от вътрешната му страна? От снимката тримата – Перлис, Диего и Холи, като че ли му се присмиваха. Какво беше в основата на приятелството им? Дали беше някаква трипосочна сексуална връзка, физическо привличане, което в крайна сметка не беше означавало нищо за Перлис, или пък се безприятелил с Холи поради конкретна причина? И каква беше връзката на тези тримата с Трейси? Тук ставаше нещо, което Борн не разбираше, нещо интимно и същевременно отблъскващо. Обаче беше сигурен в едно. Изключително важно бе да разбере каква е връзката между тях, ако искаше да разкрие тайната на пръстена. Човекът, известен на оперативната дирекция на ЦРУ като Кован, пристигна в Бали тъкмо на време, за да се огледа и да последва Борн в Лондон. Сега седеше в кола под наем, избинокъл в ръцете, с който наблюдаваше прозореца на втория етаж в апартамента на покойния Ноа Перлис. Завесите отново се размърдаха и той се опита да разбере кой беше в апартамента. В скута си имаше разпечатка от файла с досието на Перлис, което поиска. Сега знаеше за него каквото знаеше и ЦРУ, което, трябваше да се признае, не беше много, но достатъчно, за да накара Кован да се запита защо Перлис бе привлякал вниманието на Джейсън Борн. Макар, че задачата му беше да залови Борн, и да го предаде с белезници на ЦРУ, тя бе променена, когато той поиска досието на Перлис. Веднага след искането, директорът Данзигер беше взел телефона и го подложи на безмилостен разпит, защо се интересува от Перлис. Обикновено Кован не си пъхаше носа в проблеми, засягащи ръководството, и предпочиташе да се промъква, да си изпълни мократа поръчка колкото е възможно по-бързо, по-чисто и по-ефикасно, и да се махне, без да задава въпроси ала по някакъв необясним за него начин тази ситуация беше различна. В момента, когато директор Данзигер поев в свои ръце контрола над операцията, подозренията му се увеличиха. След това Данзигер сам ги потвърди и разпали още повече любопитството му, като промени по средата на операцията Целтай. Сега нарежданията бяха кован да открие връзката между Борн и Перлис, преди да доведе непокорния агент в ЦРУ, въпреки че беше обяд, притъмня. От ниските облаци се изсипаха първите едри, капки дъжд, след това започна здравата да вали. Водата тръгна да се стича от тротуарите в канавките, стовари се върху покрива на колата и по предното стъкло и замъгли и обезцвети всичко наоколо. Кован не се интересуваше много от промените в ЦРУ на директорско ниво. Мокрите поръчки си бяха мокри поръчки, не мислеше, че работата му далеч от столицата ще бъде застрашена, независимо кой ръководи парада. Но това беше преди Данзигер да издаде нови заповеди, което в най-добрия случай се считаше за непрофесионално, а в най-лошия за потенциално бедствие. Сега, когато примигвайки, забеляза през дъжда, излезли от сградата Борн, Кован си даде сметка, че се пита какъв беше скритият план на директор Данзигер. Това не се случваше за пръв път с директор на церел, но този беше нов, не беше се издигнал по стъпалата на иерархичната стълбица, не бе спечелил лоялността на хора като Кован които рискуваха ежечасно и денонощно живота си на предната линия. Мисълта, че този натрапник може да го използва за лични цели, направо вкисна Кован. Затова в мига, когато забеляза Борн да излиза от сградата, той реши да се справи с задачата по свой начин и да прати по дяволите директор Данзигер и скритите му планове. Ако Борн притежаваше нещо, което директорът толкова много искаше, за Кован щеше да е по-добре да го вземе за себе си. В този лаптоп е цялата история на семейството ми, каза Джалал Есай. Едва ли това е причината Блек Ривър и Анс да се втурнат след него, възрази Мойра. Не, разбира се, Есай въздъхна и се облегна на стола си. Седяха край уединена маса на терасата към ресторанта в Караван Сарай, малък, изключително луксозен хотел в Вирджиния, който той притежаваше. От трите им страни се издигаха тухлени стени, покрити с брашлян, а четвъртата представляваше поредица от огромни френски прозорци, които водеха към вътрешността на ресторанта. Сервираха им ментов, чай заедно с елегантно меню от съвсем прясно приготвени специалитети, но Мойра се интересуваше много повече от домакина. Сега той беше по-спокоен, или защото тя беше на път да се съгласи с предложението му, или защото бяха сред обстановка, която бе под негов контрол. Макар вътре ресторантът да беше пълен малко повече от половината, Тяхната маса бе единствената заета на покритата с плочи тераса. Наблизо стоеше цяла свита сервитьори и чакаха да бъдат повикани от господаря си. В обслужването тук имаше нещо типично за изтока, което лесно можеше да накара човек да си представи, че се намират отвъд границите на Съединените щати и то доста далеч. Мога да излъжа, но уважението ми към вас е твърде голямо, каза Есай и отпи малка глътка чай. Историята на фамилията ми представлява интерес – и то може би твърде голям за някои ваши правителствени среди, както и за известен брой хора и организации в частния сектор. И защо? Попита Мойра. Моля ви, бъдете по-конкретен. Есай се усмихна. Още щом ви срещнах, разбрах, че ще ви харесам и бях прав. Обзаложихте ли се с господин Бинс? Есай се засмя. Смехът му беше малко тъжен, с бронзови нотки и прозвуча като удар на гонг. Казал ви е за баса, така ли? Той поклати глава. Нашият Бинс е консервативен човек. Един облок е всичко, на което би се съгласил. На мой и направи впечатление думата нашият, но за момента предпочете да не я коментира. Нека се върнем към главното. Есай отпи още чай. Като повечето араби, директните разговори не бяха по вкуса му. Предпочиташе обиколния път, който дава на двете страни време да получат ценна информация, преди да бъде сключена сделката. Разбира се, Мойра го знаеше, но Бинс и Есая бяха заслепили и това не й харесваше. Имаше нужда да възстанови позициите си, загубени от поредицата изненади, с които Есая беше обсипал в колата, и според нея най-добрият начин бе да диктува темпото, с което се водеше разговорът. Това има нещо общо с Ноа, нали? Каза внезапно тя. Работила съм за него в Блек Ривър, а той е замесен в историята с Лаптопа, и за това се спряхте на мен. Права ли съм? я е изгледа. Както ви казах, вие сте подходящият човек за тази работа по много причини. Да, една от тях са отношенията ви с Ноа Перлис. Какво е направил? Той ли е откраднал лаптопа? Есай беше взел менюто и го разглеждаше. Аха, днес специалитетът е дувърски морски язик. Горещо ви го препоръчвам. Погледът в черните му очи беше напълно сериозен. Гарниране с марокански кускус. В такъв случай, как бих могла да откажа. Чудесно, той изглеждаше наистина доволен и когато се обърна, един сервитьор застана от дясната му страна. Поръча за двамата и подаде на келнера менютата. Когато отново останаха сами, забарабани с пръсти по масата и каза със същия тон. Вашият покоен. И, доколкото разбирам, не особено липсващ ви бос, господин Перлис, беше много замесен. Мойра се усети, че се навежда напред в очакване. И той свира мене. Двамата с вас не можем да продължим, докато сделката не бъде сключена. Ще се съгласите ли или ще откажете да намерите лаптопа? Моера усети, че започва да диша по-очестено, но имаше чувството, че стои някак в страни от тялото си. Сякаш наблюдава тази сцена от високо. Можеше да каже не дори сега, обаче разбра, че не иска да се откаже от тази поръчка. Нуждаеше се от работа, от нова врата, която да се отвори пред нея, и след като този човек й беше дал информацията, която би могла да спаси новата и фирма от банкрут, си рече, че може да се съгласи. Добре, чу се да казва тя. Обаче искам двойно увеличение на хонорара. Дадено, Есай кимна, като че ли беше очаквал този отговор през цялото време. Много съм ви задължен, госпожице Тревър. Благодаря ви от сърце. Благодарете ми, когато ви върна лаптопа, рече тя. А сега да се върнем към въпроса за Ноа. Вашият господин Перлис беше нещо като риба-пилот. Искам да кажа, че преуспяваше, като се възползваше от инициативите на другите. Той разпери ръце. Не казвам нещо, което вече да не ви е известно, нали? Мойра кимна. Този случай не беше изключение. Господин Перлис влезе малко късно в играта. В главата на Мойра прозвуча предупредителен сигнал. Колко късно? Операцията по намирането и отнемането на моя лаптоп с незаконни средства беше замислена от церео по-точно от малкото му звено в тъмна доба. В тъмна доба? Не ви ли е известен този термин? Той махна с ръка. Няма значение. В тъмна доба е тайна програма, известна като Тредстон. Мой разанемя. Алекс Конклин не искал вашия лаптоп. Точно така. Есай SI се облегна назад, когато пред тях бяха поставени предястията. Салата от скариди с главите. Сервитьорът изчезна, без да каже дума. И той е замислил операцията. О, не, не е Конклин. Есай взе вилицата с дясната ръка и за момент насочи вниманието си към ловкото отделяне на главите на скаридите. Като продължаваше да държи в ръка вилицата, той я погледна в очите по такъв шокиращ начин, че тя инстинктивно се отдръпна като опарена от огън. Вашият приятел Джейсън Борн дойде в къщата ми, където семейството ми се храни, спи и се смее. В този ужасен момент, когато и се стори, че сърцето изпря да бие, тя разбра какво е усещането, когато спирачките на колата откажат и тя се понесе с нарастваща скорост срещу друга кола, с която ще се сблъска челно. Където жена ми кърпи дрехите ми, където дъщеря ми полага глава в скута ми, където синът ми ден след ден се учи да бъде мъж. Гласът му заплашително потрепери и почти премина в крясък, изпълнен с желание за мъст. Когато открадна лаптопа, Джейсън Борн потъпка всичко свято в живота ми. Той повдигна с вилицата главата на една скарида, като че ли беше знаме на бойното поле. А сега, госпожице Тревър, в името на всичко свято вие ще ми го върнете обратно. 5. Лондонското сити с площ малко повече от една квадратна миля е историческият център на това, което днес е същинският Лондон. През средновековието то обхваща Лондон, Уестминстър и Саутуарк, защитени от отбранителна стена, построена от римляните през II век, около която модерната метрополия е разпростряла множеството си ръце, като паяк, разширяващ мрежата си. В наши дни ситито, малко по-разширено, е финансовият център на Лондон. Банка Агуардиенте, която беше повече търговска, отколкото за финансови операции на Дребно, имаше един единствен клон на Чансари Лейн, непосредствено на север от Флит Стрит. От големите и внушителни прозорци, които гледаха на югозапад, Борн можеше да си представи Темпъл Бар, историческата порта, която преди век е свързвала ситито Финансовия център с пътя за Уестминстър, лондонския политически център. Пред Темпъл Бар или храмовата порта, получила името си от Темпъл Чърч, храмовата църква, някога седалище на рицарите тамплиери. Гледаха строго статуите на един грифон и два дракона. Разбира се, Борн не изглеждаше като Борн, а по-скоро като Ноа Перлис в резултат на няколкото покупки, които беше направил в магазина за театрални гримове в Ковантгарден. Сивият камък и черният мрамор във вътрешността на банката също и придаваха строг вид, което подхождаше на институт, чието клиенти бяха голям брой международни компании с бизнес в ситито. Сводестият таван, наподобяващ църква, беше толкова висок, че изглеждаше някак замъглен, като небето отвън, което, освободило се от товара си, се бе надвесило подобно на гарваните в лондонския тауър. Борн премина през леко кънтящия под догишето за сейф депозити, където седеше един много слаб господин. Като че ли изваден от роман на Чарлз Дикенс. Имаше рамене като закачалка, бледо лице и малки очички, които гледаха така, като че ли бяха видели всичко, което животът би могъл да им предложи. Борн се представи с паспорта на Перлис като доказателство за идентичността си. Дикенсовата карикатура сви устни, докато разглеждаше, поднесъл със слабите си като клечки ръце отворения паспорт към светлината. После рязко го затвори и каза: Един момент, ако обичате, сър, и изчезна в таинствената вътрешност на банката. В ниското стъкло, което служеше за преграда между него и бледия чиновник, Борн наблюдаваше неясните на отражения на хората зад гърба си, клиенти и банков персонал, всички заети със своите работи. Погледът му попадна на едно лице, което беше виждал и преди. Беше го забелязал тази сутрин, докато бе в магазина на Тейвисток Стрийт. В това нямаше абсолютно нищо необикновено, дори от всяка гледна точка беше напълно нормално. Само Борн и може би Шепа други с подобен опит и умения можеха да забележат съсредоточеността на погледа и начина, по който очите оглеждат с математическа прецизност всяко кътче на просторното фойе. Продължи да наблюдава как шарят насам натам по познатия му начин. Мъжът преценяваше възможните пътища до него, разстоянията за бягство към изходите, местата, където имаше хора от охраната на банката и така нататък. Миг по-късно Дикенсовата карикатура се върна с непроменено изражение, което остана непроницаемо като трезора на банката. От тук, сър, каза той с глас, който прозвуча на Борн като на човек, правещ си гъргара. Отвори една незабележима вратичка в мраморната преграда и Борн мина през нея. Затвори е се два чуто штракване на заключващия механизъм, след това го поведе между редовете от полирани дървени бюра, зад които стояха взвод мъже и жени в черни, консервативно ушити костюми. Някои говореха по телефоните, други с клиенти, седнали пред бюрата им. Никой не погледна бледия чиновник и Борн, докато минаваха по край тях. В края на поредицата от бюра Дикенсовата карикатура натисна звънеца близо до една врата с прозорец от матирано стъкло, през което се виждаше светлина. Но нищо повече. След звъненето последва отговор, вратата се отвори и чиновникът отстъпи в страни. Право напред и после вляво. Кабинетът въгъла после с неприятна, лека усмивка каза. Господин Херера ще изпълни молбата ви. Той дори говореше като герой на Дикенс. Борн бързо кимна, тръгна напред и после зави наляво към кабинета въгъла, чиято врата беше затворена. Почука, чу влез и влезе. От другата страна на вратата се озова в просторен, скъпо обзаведен кабинет с изумителна гледка към оживеното сити. Виждаха се както историческите островърхи кули, така и модерните небостъргачи, изглеждащи странно на техния фон. Според Борн, едно нелеко съжителство на миналото с бъдещето. В допълнение към обичайния практичен канцеларски ансамбъл като бюро, столове, шкафове, етажерки и други подобни, вдясно имаше и кът с кожено канапе и тапицирани с кожа кресла масичка за кафе от стъкло и стомана, лампи и бюфет, подреден като бар. Когато Борн влезе, Диего Херера, който приличаше още повече на баща си, Отколкото на снимките, заобиколи бюрото и с широка усмивка протегна ръка, за да се ръкува с Борн. Ноа, рече той с плътен сърдечен глас. Добре дошъл у дома! В момента, в който Борн пое ръката му, върхът на автоматичен нож беше опрям в сакото му на мястото, под което се намираше десният му бъбрек. Кой по дяволите си ти? попита Диего Херера. Лицето на Борн остана напълно безизразно. Така ли се държи един банкер? Зарежи тези приказки. Аз съм Ноа Перлис, точно както пише в паспорта ми. Как пък не, прекъсна го рязко Диего Херера. Преди по-малко от седмица Ноа беше убит в бали от един или няколко неизвестни хора. Ти ли го уби? Той натисна по-силно острието на ножа в сакото на Борн. Кажи ми кой си, или ще те накълцам като прасе в кланица. Чудесно, отвърна Борн. Подхвана с една ръка въоръжената ръка на Диего Херера и силно я стисна. Когато усети как банкерът се напрегна, добави. Само да мръднеш и ще ти пречупи ръката така лошо, че вече никога няма да можеш да я използваш както трябва. Черните очи на Диего Херера проблеснаха с едва сдържана ярост. Ти буклук такъв. Успокойте се, сеньор Херера, аз съм приятел на баща ви. Не ти вярвам. Борн свира мене. Ами обадете му се тогава. Кажете му, че Адам Стоун е в кабинета ви. Борн не се съмняваше, че бащата на Херера ще си спомни за името, което беше използвал, когато се срещнаха в Севиле преди няколко седмици. Когато Диего Херера не показа с нищо, че е съгласен, смени тактиката. Сега тонът му стана подчертано примирителен. Бях приятел на Ноа. Преди известно време той ми предаде няколко инструкции. В случай, че умре, трябваше да отида в неговия апартамент в Белгравия, където да намеря в конкретно посочени места копие от паспорта му и ключ за неговата депозитна котия, която държи тук. Искаше да взема каквото има в нея. Това е всичко, което знам. Диего Херера не изглеждаше убеден. Ако си негов приятел, как така никога не е споменавал нищо за теб? Предполагам, че е било, за да ви предпази, сеньор Херера. И вие като мен знаете много добре колко потаен живот водеше Ноа. Всичко беше строго разграничено. Приятели, колеги и така нататък. А какво ще кажете за познати? Ноа нямаше познати. Това Борн беше схванал интуитивно от кратките си но много напрегнати срещи с в Мюнхен и Бали. Знаете го също толкова добре, колкото и аз. Диего Херера и Сумтя. Борн се канеше да добави, че е бил приятел на Холи, но някакво шесто чувство, породено от дългогодишния му опит, го предупреди да не го прави. Вместо това каза. Освен това, бях добър приятел на Трейсия Търтън. Това изглежда впечатли Диего Херера. Така ли? Борн кимна. Бях с нея, когато тя умря. Банкерът присви очи. И къде беше това? В централата на Еар Африка, отвърна Борн безми колебание. По-точно на Веню Елгамхурия, номер 779. Господи! Най-накрая Диего се отпусна. Това беше трагедия, изключително голяма трагедия. Борн пусна ръката му, а Херера затвори ножа. След това даде знак да преминат в нишата с канапето и креслата. Когато Борн седна, той остана прав при Бара. Макар да е рано, мисля, че можем да пинем нещо. Наля по три пръста текила в две старомодни чаши от дебело стъкло, подаде едната на Борн и каза. Можете ли да ми кажете какво стана накрая? Тя трябваше да предаде една картина, каза бавно Борн. Попадна под кръстосан огън, когато офисите бяха нападнати от руски специални части, преследващи Николай Евсен. Диего Херера вдигна рязко глава. Търговецът на оръжие ли? Борн Кимна. Той използваше компанията Air Африка за да върти контрабанда. Банкерът сваси вежди. За кого работеше тя? Борн поднесе чашата към устните си, като наблюдаваше внимателно лицето на Диего, без да го показва. За човек на име Леонид Данилович Аркадин. Отпи още една глътка текила. Познавате ли го? Диего Херера се намръщи. Защо питате? Защото, отвърна бавно Борн. Искам да го убия. Той е жив, каза си Леонид Аркадин. Вячеслав Германович Озеров не е бил обгорен до смърт в коридора на болницата в Бангалор. Дяволите да ме вземат, още е жив. Той се взираше в шпионската снимка на един човек, чиято дясна страна на лицето беше ужасно обезобразена. Обаче здравата съм го наранил, рече си Аркадин и докосна раната на крака си, която зарастваше добре. Това е съвсем сигурно. Беше се настанил в един стар манастир, прашен и сух като старовремски философски текст – който се издигаше в покрайнините на Пуерто Пенаско, крайбрежен град в северо-западния мексикански щат Сонора. Но в Пуерто Пенаско буквално всичко беше увехтяло. Неприветливият му индустриален пейзаж се компенсираше от широкия, покрит с бял пясък, плаж и топлата вода. За повечето хора Пуерто Пенаско не беше интересен обект за посещение, но това бе само една от причините Аркадин да го избере. Другата беше, че по това време на годината студентите от колежите прииждаха като река през границата от Аризона, за да се възползват от подходящото за сърф море, многоетажните хотели и от факта, че полицията тук не беше толкова строга, стига повече американски долари да сменят притежателите си. С толкова много млади хора наоколо Аркадин се чувстваше до някъде в безопасност, дори ако по някакъв начин Озеров и ударната му група успеха да го открият, както бяха направили в Бангалор, тъй като тук щяха да се открояват като монаси в пролетна на вакансия. Как Озеров беше успял да го открие в Индия, продължаваше да си остава досадна загадка. Да, лаптопът на Густаво Морено беше на сигурно място. И той се бе свързал отново с далечния сървър, който съдържаше договорите с неговите клиенти, интересуващи се от покупка на оръжие. Но половин дозина от хората му вече бяха мъртви, а по-лошото бе, че в строгата му система за сигурност очевидно имаше пробив. Някой в организацията предаваше информация на Маслов. Тък му се канеше да отида на плажа, когато мобилният му телефон извъня и тъй като в това западнало градче не навсякъде имаше добра връзка, остана на мястото си, загледан как купчините облаци на запад приплават като неонови реклами. Аркадин беше Борис Карпов. Почувства известно задоволство. Казахте ли на някого къде отивате? Последвалото напрегнато мълчание му беше достатъчно, за да се сети какъв можеше да бъде отговорът. Не ми казвайте, там не е имало никой, всичко е било изнесено. Кои са те Аркадин? Кои са картиците на Маслов в агенцията ми? Аркадин замълча за момент, оставяйки полковника да почувства остротата на куката. Опасявам се, че нещата не са толкова прости, Борис Илич. Какво искаш да кажеш? Трябваше да отидете сами да повярвате на това, което ви казах, рече Аркадин. Сега нещата във вашата част от сделката станаха много по-сложни. Каква сделка? Попита Карпов. Вземете следващия международен полет, който успеете да хванете. Аркадин продължи да наблюдава как залязващото слънце заля облаците с още цветове, докато станаха така наситени, че очите го заболяха. Въпреки това не ги извърна, красотата беше неустоима. Когато пристигнете в лакс, предполагам, че знаете какво означава. Разбира се, това е международното летище на Лос Анджелис. Та когато стигнете в Лакс, обадете се на номера, който ще ви дам. Но искате картиците Борис Илич, така че да не го осукваме. Действайте! Аркадин прекъсна връзката и тръгна през пясъка. Наведе се и нави крачолите на панталоните си. Усети как вълничките се разбиват в босите му крака.